Шеста глава. Макар да не можеше нито да се движи, нито да говори, Ничи следеше всяка дума, изговорена в стаята, макар гласовете да се чуваха глухи и далечни, сякаш идваха от откъснат свят, скрит зад зеленика в плащ. Искаше и се да извика: «Послушайте го!» Но притисната плътно в сърцевината на калъпа, не можеше да издаде нито звук. Повече от всичко на света копнееше да се освободи от ужасяващата плетеница от съкрушителна сила, която я бе обладала. До сега не бе осъзнавала какво точно означава да градиш вътрешна перспектива, всъщност беше първата, която разбра това. Никой от присъстващите нямаше ни най-малка представа за какво се касае. Едва след като процесът бе пуснат в ход, Ничи установи, че вътрешната перспектива не е просто начин на детайлно разглеждане отвътре на една верификационна мрежа, както се бяха заблуждавали всички, а по-скоро средство, благодарение на което анализаторът има възможност сам да изпита случващото се. Вече беше твърде късно и тя нямаше как да каже на останалите, че усеща заклинанието, възпламенено вътре в тялото й. Онази част, която я обгръщаше, бе просто аурата на напластената в нея сила. Отначало това бе откровение, граничещо с божественото. Но малко след като започна всичко, нещата се объркаха. Прекрасното видение се изроди в разтърсваща агония. Всяка следваща линия, която разсичаше пространството около нея, имаше своя вътрешна проекция, която сякаш пронизваше душата й. В началото тя установи, че удоволствието е част от механизма, по който човек възприема разгръщащото се пред очите му заклинание. Така както удоволствието би могло да служи за утвърждаване на някои благотворни и полезни аспекти на живота, то спомогна и за разкриването на сложната природа на заклинанието в целия му блясък. Беше като да гледаш изумително красив изгрев или да опиташ вкусен сладкиш, да потънеш в погледа на любим човек и той да ти отвърне с взаимност. Или поне така си представяше тя, че ще се чувства, ако любимият отвърне на погледа й. Наред с това тя установи още и че както и в живота, болката е показател за сериозни смущения. Ничи никога не би предположила, че в миналото този метод се е използвал често за анализ на вътрешното функциониране на дадена магия, за преценка на нейното вътрешно състояние. Тя никога не би предположила сложността или дълбочината на онова, което би могъл да разкрие той. И нямаше ни най-малка представа колко боли, когато нещо във вътрешната структура на заклинанието се е объркало. Запита се дали ако знаеше всичко това, пак би настоявала да го направи. Сигурно, стига да имаше и минимален шанс да се помогне на Ричард. Точно в този миг обаче не я занимаваше нищо друго освен болката. Толкова силна болка не бе изпитвала никога в живота си. Дори самият пътешественик по сънищата не й бе причинявал подобно страдание. Не можеше да мисли за нищо друго, освен за това как да избяга от агонията. Петното, разляно върху заклинанието, бе толкова огромно, че за нея нямаше никакво съмнение, че бъде ли засегната от него, ще пострада фатално. Ричард им бе посочил мястото, откъдето нещата бяха започнали да се объркват. Беше им разкрил фундаменталната грешка. Заразата, скрита вътре в заклинанието, раздираше Ничи. Тя усещаше как живота ти се процежда през ужасния външен кръг на милостта. Милостта, начертана със собствената й кръв, се бе превърнала в нейн живот и щеше да бъде нейната смърт. За известен период от време Ничи обитаваше в два свята, нито един от които не бе напълно реален за нея. И макар все още да имаше досег със света на живите, усещаше как личността й бавно пълзи към мрачната бездна отвъд. И през цялото време светът на живота около нея губеше помъничко от жизнеността си. Искаше и се да се отърси от всичко това, да се отпусне във вечността на несъществуването, само и само болката да спре. Макар да не можеше да помръдне, Ничи виждаше всичко в стаята, не с очите, а с гърбата си. Физическите страдания не й пречеха да разпознае в екзотичната гледка необикновено преживяване. Гърбата отваряше пред нея способност едва ли не за всеобщ поглед. Виждаше повече, отколкото и позволяваха очите. Въпреки болката съзнаваше цялостното величие на всичко наоколо. Оттатък мрежата от зеленикави линии Ричард оглеждаше едно подир друго слисаните лица на останалите. Какво ви става? Веднага трябва да я измъкнете оттам. Ан понечи да се впусне в подробни обяснения, но Зети направи знак да замълчи. След като се увери, че тя няма да заговори, съсредоточи вниманието си обратно върху внука си.
От плетеницата се откъсна поредната ивица, която начерта пътека през пространството. Ничи имаше чувството, че пробождат душата й с затъпена игла. Ивицата светлина прониза всяко кътче на съществото и я привърза още по-здраво към мрака на смъртта. Едва се умя да остане в съзнание. В момента й се стори далеч по-приемливо да се предаде. Зед вдигна рука към нея. Не можем да го направим, Ричард. Тези неща си имат свой ход. Верификационната мрежа преминава през поредица връзки и по този начин разкрива информацията за себе си. Започне ли верификационният процес, е невъзможно да го спреш. Трябва да стигне до края и да затихне от само себе си. Ничи знаеше, че за жалост наистина е така. Ричард стисна дядо си за ръката. Още колко остава? Разтърси стареца като парцалена кукла. Колко време отнема този процес? Зет отвори на сила пръстите на Ричард, за да освободи ръката си. За пръв път се сблъскваме с подобно заклинание. Трудно е да се каже. Но като гледам колко е сложно, не ми се вярва да отнеме по-малко от 3-4 часа. До сега мина вече час, така че остават още няколко часа до завършването на процеса. Ничи знаеше, че няма да издържи още няколко часа. Оставаха и броени минути, докато заразата я погълне и я всмуче завинаги отвъд вала, в света на мъртвите. Струваше и се странно животът ти да приключи по този начин. Тъй неочаквано. Тъй безлично. Тъй безсмислено. Най-малкото би и се искало, като ще умира, поне да помогне на Ричард, или да стане след като се изясни, че са постигнали нещо. Щеше и се смъртта и да означава нещо за него. Ричард вдигна очи към нея. Няма да издържи толкова. Трябва веднага да я извадим от тук. Преодоляла болката и агонията, тя се усмихна вътрешно. До последен дъх. Ричард щеше да се бори до последен дъх срещу смъртта. Ричард, подхвана Зет, умът ми не го побира как е възможно да знаеш нещо такова. Не, не че не ти вярвам, но не можем просто ей така да прекъснем една верификационна мрежа. Но защо? Как да ти кажа, въздъхна Зет, истината е там, че изобщо нямам представа дали е възможно, но дори да е, никой не знае как да го направи. Стандартният верификационен процес си изгражда един вид защита, която предпазва от външна намеса. А в случая става въпрос за нещо още по-сложно и объркано. Все едно да се опитваш да слезеш от коня, докато препуска в галоп по край пропаст, обади се високият пророк. Първо трябва да изчакаш коня да намали и да спре, в противен случай скокът ще завърши със смърт. Ричард се върна при масата и заразглежда трескаво светлинната мрежа. Ничи се запита дали той съзнава, че макар в известен смисъл структурата пред него да е осезаема, онова, което вижда, всъщност съществува предимно като аура, представляваща реалната сила, която бушува вътре в нея. С пропълзяването на поредната нишка под невъзможен ъгъл Ничи ахна вътрешно. Усети как бавно се раздира някаква жизнено важна част от съществото й. Болката я прониза до мозъка на костите. Видя как стаята се обгръща в мрак и разбра, че погледът ѝ прониква в друг свят, в онзи тъмен свят, където болката щеше да секне. Позволи си бавно да отплува към този свят. И в следващия миг различи нещо сред сенките на отвъдния свят. Стегна се и се отдръпна от мрачния ръб на смъртта. От тъмните сенки се взираха две искрящи очи, сякаш горящи въглени. Зловещият и злонамерен пламнал поглед бе фиксиран върху Ричард. Ничи направи отчаян опит да го предупреди. Сърцето й щеше да се пръсне от мъка, че не успя да стори нищо. Вижте, пророни Ричард, облещен насреща й, по бузата й се изтърколи сълза. Сигурно защото не мига, поклати тъжно глава Ан. Ричард сви безпомощно и умруци и закрачи около масата, като продължаваше да се мъчи да разгадае смисъла на линиите. Трябва да намерим начин да прекратим всичко това. Не може да няма вариант. Дядо му внимателно отпусна ръка на рамото му. Кълна ти се, Ричард, ако можех, щях да изпълня желанието ти, но не ми е известен начин за прекратяване на верификационна мрежа. Пък и наистина не мога да разбера защо си толкова притеснен. Какво според теб заразява заклинанието? Вниманието на Ничи бе съсредоточено върху съществото, което надничаше от отвъдния свят. При всяко блясване на светкавица, която озаряваше стаята, то като че ли изчезваше. Тя успяваше да го види едва след като в стаята отново се възцаряваше тъмнина. Ричард остави линиите и съсредоточи вниманието си върху лицето на Ничи.
Нейното единствено желание бе той да се протегне и да я изтръгне от агонията на заклинанието, приковало я към смъртоносната магия, но в същото време съзнаваше, че това е невъзможно. В този момент бе готова доброволно да пожертва живота си за един миг в неговите обятия. Хармониите, пророни примирено Ричард. Ан забели очи. Натан въздъхна с облегчение, сякаш внезапно осъзнал, че всичко е плод на въображението на Ричард. Хармониите ли? Повдигна вежди Зет. Ричард, боя се, че този път си на грешна следа. Това е просто невъзможно. Хармониите принадлежат към отвъдния свят. И макар много да им се ще да проникнат в нашия свят, няма как да стане. Те завинаги ще си останат в отвъдния. Знам прекрасно какво представляват хармониите, прошепна едва чуто Ричард. Калан ги освободи. Освободи ги, за да ми спаси живота. Няма начин да знае как да направи подобно нещо. Натани каза всичко, каза имената им, Реечани, Сентроси, Васи. Вода, огън, въздух. Единственият начин Калан да ми спаси живота бе като ги призове по имена. Направи го в момент на отчаяние. Натан зяпна в изненада, но не възрази на думите му. Ан хвърли подозрителен поглед на пророка. Ричард, разпери ръце Зет, Калан може да е повярвала, че ги призовава, но мога да те уверя, че това е изключително сложно нещо. Освен това, ако хармониите бяха освободени в нашия свят, щяхме да разберем. Така че по този въпрос можеш да бъдеш спокоен. Хармониите не са на свобода. Вече не са, вярно е, отвърна с мрачна категоричност Ричард, защото аз ги прогоних обратно в отвъдния свят. Но Калан бе твърдо убедена, че като ги пусна в нашия свят, постави началото на унищожението на магията, каскадния ефект, както ти сам се изрази преди време. Думите му свариха Зет неподготвен. Каскадният ефект. Това може да си го чул само от мен. Ричард кимна, отдаден на спомените си. Калан се опита да ме убеди, че магията е белязана от присъствието на хармониите и че прогонването им обратно в света на отвъдното не би могло да сложи край на това. Така и нямах възможност да разбера дали беше права или не. Е, вече се уверих. Посочи към ужасяващото място пред Ничи, източникът на болката й, на агонията, на края й. Ето го доказателството. Не хармониите, а проблемите, съпътстващи присъствието им, заразяването на магията. Тази зараза плъзна по света. Тя изсмука силата на тази магия. Заразила винното заклинание и ще убие Ничи, ако не я измъкнем оттам. В стаята притъмня още повече. Ничи едва виждаше през пелената на болката. Въпреки това успяваше да различи зловещите очи зад Ричард, скрити в сенките, които наблюдаваха зорко и чакаха. Тя бе единствената, която ги виждаше, която знаеше, че са притаени там, в призрачната ивица между двата свята. Ричард изобщо нямаше да разбере откъде му е дошло. Ничи нямаше как да го предупреди. Усети как по бузата й се изтърколва още една сълза. Ричард, забелязал как сълзата се откъсва от брадичката й, се надвеси по-близо. С мълчалива упоритост проследи с пръст основните линии, поддържащите свръзки и основната схема на символа. Би трябвало да е възможно, настоя той. Ан се огледа, но не каза нищо. Натан също наблюдаваше мълчаливо. Зет запретна рукавите върху кокалестите си ръце. Ричард, невъзможно е да затвориш традиционна верификационна мрежа, камо ли такава като тази. Напротив, не е невъзможно, сопна се Ричард. Ето, погледни тук. Най-напред трябва да се прекъсне тази линия. Да му се не види, момче, как да го направя? Заклинанието се предпазва само. Тази мрежа се захранва както от субстрактивна, така и от адитивна магия. Разполага с полета, изградени от двете. Ричард се втренчи фаленото лице на дядо си, после пак се съсредоточи върху плетеницата от линии. Вдигна глава към Ничи и внимателно пъхна ръка между нишките, докато докосна черната рокля на Ничи. Няма да позволя да те загубя, прошепна й. Това бяха най-милите думи, които бе чувала в живота си, макар да знаеше, че той няма как да изпълни обещанието си. Щом пръстите му докоснаха роклята й, двоизмерните форми станаха триизмерни и заприличаха повече на трънак, отколкото на заклинание. Ничи имаше чувството, че той я прободе с остър нож. С усилие остана в съзнание. Съсредоточи се върху изкрящите в тъмното очи. Трябваше да намери начин да предупреди Ричард. Ръката му трепна. Той внимателно я издърпа обратно. Изображението отново стана двоизмерно. Ако можеше да диша, Ничи би въздъхнала с облегчение.
Видяхте ли това? Попита той. Определено, кимна Зет. Ричард го изгледа през рамо. Така ли би трябвало да стане? Не. И аз така предполагах. Би трябвало да е инертно, но биологичната променлива, която го заразява, е променила характера на заклинанието гостоприемник. Зет потъна в размисъл и на лицето му се изписа загриженост. На мен ми се вижда доста очевидно, че това, което се случва, променя начина на действие на заклинанието. Още по-лошо, кимна Ричард. Става въпрос за произволна променлива. Заразата, причинена от присъствието на хармониите в този свят, е биологична, тя се развива. Вероятно по такъв начин, че може да атакува различни видове магия. Това заклинание несъмнено ще продължи да мутира. Вероятно няма начин да се предвиди как би могло да се промени, но по това, което се вижда до тук, изглежда, че само ще става по-опасно. Като че ли лавинният огън не беше достатъчно сериозен проблем, та сега нещата ще се усложнят още повече. Дори допускам, че е възможно всички, заразени от него, да изгубят част от паметта си, при това не само тази част, свързана с Калан. Какво те кара да мислиш така? Попита Зет. Ами виж само колко много спомени, свързани дори най-бегло с Калан, загубихте всички вие. Изгубените спомени биха могли да се превърнат в средство, чрез което заразата обхваща хората, докоснати от влиянието на лавинния огън. Като че ли сам по себе си лавинният огън, пуснат да вилнее в света на живите, не представляваше достатъчно голяма опасност, че сега и това. А недва сдържаше гнева си. Стисна зъби. Къде ги научи тия врели некипели? Тихо. Смръщено я изгледа Зет. Казах ви, че разбирам от символи. Този е пълен хаос. Натан изгледа осветените от светкавицата прозорци. Щом стаята пак потъна в тъмнина, ничи различи съществото, което ги наблюдаваше от света на мрака. И наистина вярваш, че по някакъв начин вредим на ничи, така ли? Попита Зет. Убеден съм. Погледни тази извивка. Подобно нещо е смъртоносно дори без допълнителното пропукване и там. Знам доста за изображенията, свързани с смъртта. Зет изгледа Ричард строго. Настоявам да ми кажеш какво точно имаш предвид под изображения, свързани с смъртта. После. Най-напред трябва да я измъкнем от тук по най-бързия начин. Зет поклати примирено глава. Деда знаех как, Ричард. Повярвай ми, наистина бих искал, но както вече ти казах, нямам представа. Ако се опиташ да я измъкнеш, преди верификационната мрежа да е завършила цикъла си, ничи със сигурност ще загине. Това поне ми е напълно ясно. Но защо? Защото живота ти, така да се каже, е прекъснат. Не виждаш ли, тя не диша. Заклинанието около нея поддържа живота и вместо нея, докато мрежата извършва проверката. Би могло да се каже, че ничи се е превърнала в част от самото заклинание. Изтръгнеш ли я оттам, ще я откъснеш от механизма, който поддържа живота й. Сърцето на ничи потръпна. Тък му бе започнала да вярва на Ричард, да се надява, че той ще успее. Но не, беше невъзможно. А изкрящите очи през цялото време наблюдаваха. Тя ги различаваше съвсем ясно, спотаени в тъмните сенки край високата библиотека. Имаше чувството, че там стои човек, трансформиран в страховит звяр от жили и възлести мускули. Очите му сияеха от тъмнината на самата смърт. Това бе звярът, който преследваше Ричард. Звярът, изпратен от пътешественика по сънищата Джаганг. Тя бе готова на всичко, за да му попречи да стигне до Ричард, но точно в момента не можеше да помръдне. С всяка следваща светла ивица биваше привързана все по-здраво и непоклатимо към съдбата си, биваше всмукана все по-надълбоко в тъмнината на вечността отвъд живота. Макар да е мутирало, продължи да разсъждава на глас Ричард, все още има елементи, които го поддържат, докато расте. Ричард, верификационната мрежа подхранва сама себе си. Дори да мутира, както смяташ, няма начин да прекратим този процес. След като може да бъде спряна, пророни Ричард, тя ще я освободи и няма да се наложи да я изтръгваме, докато живота ти е поддържан от заклинанието. Зет поклати глава с въздишка, един вид, Ричард не бе разбрал и дума от онова, което му каза дядо му. Ричард се вгледа в линиите за последен път, след което посегна рязко и вкара пръста си в един процеп преди заразената зона. Ивицата светлина на това място угасна. Добри духове! Възкликна Натан и се приближи. Сянката направи крачка напред. Ничи вече виждаше зъбите на звяра.
Угасналата линия сякаш изсмука част от вътрешностите й. Ничи се вкопчи в живота си с зъби и ногти. Ако той наистина можеше да стори нещо, ако можеше да анулира заклинанието, тя трябваше да го предупреди. Ако успееше да издържи толкова време. Ричард дръпна пръста си. Линията пак грейна. Прониза Ничи като наострено копие. Светът затрептя. Видяхте ли? Зет протегна ръка да повтори стореното от Ричард, но изохка от болка и дръпна пръста си, все едно, че нещо го изгори. Защитена е от субтрактивна магия, отбеляза Ан. Зет и хвърли убийствен поглед. Помниш ли щитовете в двореца на пророците? Попита я Ричард. Помниш ли, че можех да минавам през тях? Като си спомня, тръпки ме побиват, кимна Ан. Ричард пак се пресегна, този път по-бързичко, и пак блокира светлинната линия. Тя пак угасна. Тогава Ричард постави пръста на другата си ръка в процеп преди угасналата линия. Тутък си угаснаха още няколко нишки. Той изтегли първия си пръст и го пъхна на друго ключово място, като постепенно започна да се придвижва по мрежата и да принуждава заклинанието да се дезактивира. Угасналата линия се спусна по край Ничи, претича през няколко кръстосани нишки, спусна се към вътрешността на плетеницата и премина под дъги, които потъмняха. Нишката, която Ричард угаси, престана да съществува в схемата и отсъствието и смути жизнеността на ритъма. Ничи се удиви на реакцията на заклинанието в тялото си. Усещаше в детайли процеса на разпадането му, сякаш цвете прибравенче листчетата си. Благодарение на дарбата си тя пак видя как стаята затрептя, сякаш блесна светкавица, но този път знаеше, че не е светкавица. Искрящите очи следяха зорко ставащото вътре, сякаш също усещаха нестабилността в потока на силата, прекъснат от Ричард. Нима само Ничи съзнаваше, че Ричард използва дарбата си, за да проникне в подобни полета? Слепи ли са другите? Като използваше дарбата си, той измъкваше звяра от отвъдния свят. Навън блесна реална светкавица, последвана от гръмотевица. Стаята затрептя не само от блясъка, но и от освободената вътре в заклинанието енергия. Стената с многото прозорци ту блясваше ослепително, ту потъваше в мастилено черен мрак. Ничи имаше чувството, че и двата мощни прилива преминават стътен право през нея. Направо не беше за вярване как е още жива. Единственият възможен отговор беше, че Ричард прекратява действието на заклинанието, без да го унищожава. Просто методично го обезсилваше, все едно духаше пламъка на редица фитили. Съсредоточен в действията си, Ричард плъзна надолу другата си ръка и блокира поредната линия. Тя угасна със светкавично пробягване през сложната матрица. Сянката на звяра започна да пристъпва от отвъдния свят, да се показва частично в света на живите, да прокарва с усилие ръцете си, изпробвайки здравината на новообразуваните си мускули. Челюстите се разтвориха, на светлината на лампата проблеснаха зъби. Тъй като всички бяха съсредоточили погледите си върху линиите около Ничи, никой не забеляза. Блокирал една част от мрежата, Ричард внимателно пъхна пръст, за да продължи към предходната мрежа. Цялата плетеница, загубила не само поддържащата си структура, но и целостта си, започна да се разпада. Ъглите се разгърнаха. Пресичащите се нишки се разделиха и увиснаха свободни. Други нишки се кръстосаха, при което заискриха ивици от бяла светлина, а те от своя страна причиниха угасването на още линии. Внезапно останалата част от мрежата рухна, все едно завеса се стовари на земята. Ничи усети как мрежата от сила, която я обгръщаше, започва да се отпуска. Щом падащите линии светлина докосваха милостта, мигом угасваха. Изчезваха за секунда. Освободена от клопката си, Ничи се строполи върху масата и зяпна да си поеме дъх. Краката й бяха изгубили силата си и тя се прекатури през ръба на масата и полетя към земята. Ричард успя да я подхване в последния момент. Тежестта на отпуснатото й тяло го принуди да подвие крак. Все пак успя да запази равновесие и като я пое в обятията си, не й позволи да се стовари върху каменния пот. Навън светкавиците побесняха, в стаята за искрината лази ослепителна светлина. В този миг звярат, създание без душа, сътворено с една едничка цел, се материализира напълно от света на мъртвите и скочи в света на живите. За да се хвърли право към Ричард. Седма глава, отпусната и безпомощна в обятията на Ричард, Ничи, въпреки всичките си усилия, просто не успя да събере достатъчно сила, за да го предупреди за летящия към него звяр.
Бе готова да пожертва и последния си дъх, за да го стори, но дъх нямаше. Не тя, а Кара се хвърли директно към атакуващото чудовище и осуети неистовия му набег, с което спаси Ричард от сигурна смърт. Звярат прилетя на сантиметри от Ричард и зъбите му захапаха само въздух, но острите ногти на лапите му се забиха в задната част на рамото на мишената. Изваден от равновесие от летежа на Кара, звярат се претърколи по край Ричард и се стовари фронтално върху една от масивните етажерки, от която се посипаха кокали, книги и кутии. Съществото се надигна с рев, оголило зъби, изопнало мускули. След миг вече се бе възправило в цял ръст, беше с цяла педя по-високо от Ричард, а в плещите бе почти двойно по-широко. От огънатия му гръб стърчаха костни образования. Мощните му мускули бяха покрити с тъмна козина. Това същество на практика не беше живо, но се движеше и действаше като живо. Ничи знаеше, че то няма душа, което го правеше още по-опасно. Бяха го създали живи хора, с помощта на своя хан, на своята дарба. Водеше го единствената цел, заложена от създателите му, сестрите на мрака на Джаганг. Възстановило се почти мигновено, то се хвърли пак към Ричард. В същия момент Кара го нападна с агиела си. Оръжието не нарани звяра ни най-малко, но той спря и се обърна към морещицата с изненадваща скорост и сила, като я зашлеви така, че тя отхвръкна във въздуха. Кара се стовари върху една етажерка и я прекатури. Остана на пода сред купища книги и натрошени дъски. Щом във високите прозорци блесна светкавица, Зет използва случая да протегне ръка, за да предизвика огнена мълния, която озари цялата стая. Тъмната козина на звяра бе обляна в ослепителна нагорещена лава, при което от гърбината му се надигна натежал от сажди дим като доказателство за осъществяването на контакт, който не бе причинил никакво сериозно нараняване. След като Ричард остави Ничи на пода, тя постепенно започна да идва на себе си и да се опитва да изпълни дробовете си с толкова нужния и въздух. Все още задъхана, се надигна на лакът. Видя от рамото на Ричард да тече кръв, която бе обагрила цялата му ръка. Докато ставаше, той инстинктивно посегна към меча си, който вече не бе на мястото си на хълбука му. Забавен само секунда, той издърпа ножа си от ножницата на колана. Посрещна летящата към него заплаха, като замахна мощно с острието и то проникна в тялото на съществото, за да го накара да изгуби почва под краката си. Замаяно от удара, чудовището се строполи на каменния пот и се претърколи, докато се блъсна в масивните библиотеки. От нараненото му рамо бе провиснало парче космата плът. Без да забавя ход, без миг почивка, звярат направи салто и се приземи на крака, готов да поднови нападението си. Анината едновременно му отвърнаха с огнени мълнии. Вместо да го подпалят, пламъците отскочиха от тялото на звяра. Непокътнат, той само изръмжа разярен. Острието, застинало неподвижно в ръката на Ричард, отрази поредната ослепителна светкавица. Озъбено и наострило ногти, съществото се хвърли напред към целта си. Ричард отстъпи в страни и избегна елегантно устремната атака на звяра, след което се завъртя и с точно премерен удар заби ножа си до дръжката право в гърдите на противника. За жалост и този път резултатът не бе по-различен от предишните опити. Съществото се завъртя с невъобразима скорост и докопа Ричард за китката. Преди то да е успяло да затегне хватката на мощните си ръце, Ричард се завъртя и изненада нападателя си в гръб. Стиснал зъби, успя да извие мускулестата ръка на звяра за дрелефния му гръб. Ничи чу как се изопват сухожилия, пропука кост. Нараняването не забави звяра ни най-малко, напротив, той се завъртя в кръг, като размаха счупената си ръка като флаг. Ричард се приведе напред и се измъкна на милиметри от смъртоносните ногти, които профучаха покрай него. Зет използва случая, за да запали кълбо от течен огън. Дори светкавицата като че се сепна в присъствието на толкова мащабна сила, извикана на живот. Стаята затрептя, захвърлена в смъртоносния огнен ад, запален от Зет. Възелът от кипнали пламъци засвистя из тъмната стая, озари масите и столовете, рафтовете и колоните, лицата на всички присъстващи, втренчили поглед в кълбото. Звярат хвърли поглед през рамо към подскачащото и съскащо жълто кълбо, което се мяташе из стаята, и се опълчи на приближаващия огън, като го посрещна с оголени зъби. На Ничи се видя странно, че съществото реагира по такъв начин, сякаш изобщо не се страхуваше от създадения от магиосника огън. Тя трудно можеше да си представи жива твар, която би устояла на подобна атака или не би се стреснала.
В крайна сметка това не беше просто огън, а заплаха, разгоряла се с невероятна жестокост. Миг преди развихрилата се топка магиоснически огън да достигне целта си, съществото внезапно изчезна. Лишено от мишена, кълбото се разля по каменния пот, изригна върху килимите и помасите като пакостлива вълна, блъснала се в каменист бряг. Макар кълбото да бе създадено за конкретен враг, Ничи знаеше, че магиосническият огън с лекота би могъл да унищожи всички присъстващи. Преди да е затрил стаята и хората в нея, Зет, Натаниан побързаха да хвърлят и други мрежи. Зет правеше всичко възможно да регенерира силата си, докато другите двама укротяваха пламъците, за да не им позволят да излязат извън контрол. Докато всички се опитваха да потушат непослушните искрици упорит огън, към тавана се стрелнаха облаци дим. Минаха още няколко напрегнати минути, преди магиосниците да се уверят, че са се справили успешно. Зад пелената от дим Ничи видя как звярат се материализира от тъмнината. Появи се зад Зет, от към сенките, където тя го бе забелязала за пръв път. Ничи бе единствената, която съзнаваше, че това същество намира убежище другаде. Никога досега не го бе виждала да се промъква и да напуска света на мъртвите по собствено желание, но знаеше, че именно по този начин е успявало да проследи Ричард на огромни разстояния. Знаеше още и че независимо от приеманата форма, то няма да се примири, докато не сполучи да се докопа до Ричард. Ричард забеляза атакуващия звяр преди другите и извика на Зет, който стоеше точно на пътя на неистовото нападение. Зет пресече пътя му, като сгъсти въздуха до непробиваем щит и по този начин отклони траекторията на звяра. Ричард използва паузата, за да контраатакува. Но преди ножът му да е намерил плътта на врага, звярат за пореден път се изпари, за да се завърне секунда по-късно, но вече от другата страна на острието на Ричард. На пръв поглед изглеждаше, че зловещата твар си играе с Ричард, но Ничи знаеше, че не става въпрос за игра. Съществото просто изпробваше различни тактики, за да се добере до преследвания обект. Дори привидно яростното му ръмже не бе просто тактически ход на лишеното му от душа тяло, който имаше за цел да всее страх у противника и да осигури възможност за атака. Вкарването на чувства в това тяло би довело до ограничения. Ето защо сестрите на мрака бяха предпочели да го лишат от тях. На практика звярат не беше способен да изпитва гняв. Той просто преследваше упорито жертвата си. Анината ни спратиха в пространството поток от сила, съсредоточена в хиляди миниатюрни, твърди като камък смъртоносни иглички, които спокойно биха могли да пробият козината и на бизон, но преди да се врежат в съществото, то пак така неусетно избегна атаката, като потъна в сенките, за да се появи миг по-късно на друго място. Ничи осъзна, че никой от тях няма да може да се справи с това създание. Докато се мъчеше да възстанови силите си, тя се надигна от пода и се огледа за кара. Залепена до стената, морещицата изглеждаше замаяна и явно не можеше да дойде на себе си. Ничи притисна пръсти до слепоочията и пусна магическа нишка, за да й помогне да се окопити и да възстанови силите й. Щом кара внезапно се опита да стане, Ничи я сграбчи за кожените дрехи. «Чуй ме, подхвана Ничи, ако искаш да спасиш Ричард, ще трябва да ме чуеш». Няма начин да спреш това същество. Кара не беше от хората, склонни да се вслушват в чуждо мнение, особено ако то касаеше сигурността на Ричард, така че съзряла непосредствената опасност, тя незабавно скочи на крака. Докато звярат се завърташе, за да вземе Ричард на мушката, Кара се хвърли към него, пъхна се между краката му и го повали на земята. Преди то да се окопити, тя се метна на гърба му, сякаш яхваше див жребец, и забия гела си в тила му. Ударът ти би бил смъртоносен за човешко същество. Щом звярат се вдигна на задните си крака, тя премести оръжието си при грокляна му. С здравата си ръка съществото докопа Агиела и го изтръгна от хватката и без никакво усилие. Кара успя да реагира на време и да си го върне почти веднага, но това и костваше удар, който я запрати директно на пода. Докато всички в помещението отстъпваха от съществото, като се стараеха да стоят максимално далеч от смъртоносните му лапи, то отметна глава назад и изръмжа. Оглушителният звук принуди всички да запушат уши. Отвън блесна светкавица, през тъмната стая пробягаха ослепителни искри и смутени сенки, които затрудниха видимостта.
Зет, Натаниан издигнаха щитове от сгъстен въздух и ги използваха, за да изтикат противника назад, но звярат успя да преодолее всички прегради, след което погна тримата, за да не му се пречкат на пътя. Ничи разбираше, че тримата магьосници са безсилни пред такъв противник, че силата им е недостатъчна, за да го сломи. Подозираше, че Ричард също не би се справил. Докато другите продължаваха да се борят с всички сили и средства, Ничи пак сграбчи кара за кожените дрехи и я придърпа към себе си. Готова ли си да правиш каквото ти кажа? Или искаш Ричард да умре? Задъхана от усилието, кара бе готова да бълва огън и жупил, но се съобрази с думите на Ничи. Какво искаш от мен? Да си готова да ми помогнеш. Да направиш точно онова, което те помоля. След като получи съгласието на морещицата, Ничи се изкатери обратно на масата. С единия си крак стъпи точно в центъра на милостта, начертана със собствената й кръв, а другия остави извън външния кръг. Зет, Натаниан започнаха да замерят разярения звяр с всички видове магия, за които се сетиха. Мрежи от дъгообразна сила, които можеха да прережат и камък, силно концентрирана енергия, готова да огъне и желязо, градушка от сбит на топчета въздух, достатъчно твърди, че да пробият кокъл. Нищо не помагаше. Или силата им не оказваше никакво влияние на съществото, или то успяваше да отблъсне или избегне набезите, като изчезваше от полезрението за малко, за да се появи веднага, щом опасността отмине. Чудовището фиксира целта си и се хвърли към Ричард, който се метна в страни да избегне атаката и пак посегна с ножа си да разпори козината на звяра, като този път засегна ръката му. Ничи знаеше, че и това няма да донесе резултат. Докато останалите крещяха на пътствия, опитвайки се да намерят начин да унищожат заплахата, кара, разкъсвана между порива да помогне на Ричард и това да следва съветите, които й даваха, се обърна и погледна Ничи. Какво правиш? Би ли вдигнала този свещник? Помоли я вместо отговор Ничи, тъй като нямаше време за обяснения. Кара хвърли поглед през рамо. Въпросният свещник беше от тежко ковано желязо, в него бяха поставени 24 свещи, нито една от които запалена. Добре. Използвай го като копия и избутай чудовището към прозореца. И какво ще постигнем? Звярат скочи към Ричард и се опита да го обгърне с ръце. Ричард се извъртя и успя да стовари тежък ритник върху главата му, но единственият резултат бе, че съществото залитна на една страна. Просто го направи. Избутай го. И гледай другите да стоят на разстояние. Мислиш, че ако го пробуда с свещника, ще му попреча да нападне ли? Не. То се учи. Това ще бъде ново за него. Просто го изтикай. Така ще се обърка, най-малкото ще се сепне. Щом го избуташ, хвърли свещника върху него и изчезвай оттам. Стиснала устни и обезумяла от ярост, кара се поколеба само секунда. Знаеше, че нерешителността може само да вреди. Сграбчи тежкия свещник с две ръце и го вдигна с неистово усилие. Свещите изпопадаха от гнездата си и се изтърколиха по каменния пот. Ничи прецени, че желязната стойка е достатъчно тежка. Надяваше се кара да е достатъчно силна, че да я издържи. Относно силата на характера и нямаше никакво съмнение. Но Ничи не разполагаше с повече време, за да мисли за кара. Изтласка я от съзнанието си и като изпружи ръце, посегна към кървавото изображение на милостта под краката си. Разсея съмненията и страховете си, както бе правила безброй пъти преди това, и потопи мисълта си в сърцевината на своя хан, дълбоко в съществото й. Този път, над милостта, имаше чувството, че е попаднала в ледено езеро от сила. Без да обръща внимание на съдбата, на която се обричаше, тя извърна длани нагоре и използва това ледено езеро от сила вътре в нея, за да започне да връща верификационната мрежа обратно към индукционната й точка. Попаднала под въздействието на милостта, Ничи се съсредоточи върху мисловния образ на премахването на балансиращите парчета вътре в заклинанието, които запазваха формата и инертността му. Съвсем съзнателно, след като веднъж бе изложила на показ вътрешното поле, видимо само за нейните очи, тя използва двете страни на дарбата си, за да свържи противоположните елементи. Миг по-късно зелените линии пак започнаха да се извиват нагоре като лакома лоза от светлина. За броени секунди плетеницата от нишки се издигна на височината на хълбоците. Кара се хвърли към чудовището и го блъсна. Нанесе няколко мощни удара с желязното си оръжие и съществото отстъпи назад.
При всяка следваща крачка, която то правеше, Кара незабавно го мушваше пак и пак, за да го принуди да се оттегли още по-назад. Ничи се оказа права, съществото реагира предпазливо на неочаквания характер на нападението. Надяваше се Кара да успее да го изтика не само достатъчно надалеч, но и навреме. Нощното небе бе прорязано от светкавици, които озариха стената, заета от прозорци с дебело стъкло. В сравнение с природните стихии, газените лампи бяха толкова слабички, че изглеждаха едва ли не безполезни. Ослепителната светлина, последвана от тъмнина, затрудняваше видимостта. Докато сияйните зеленикави нишки, отразяващи вътрешната структура на заклинание, създадено преди хиляди години, се увиваха около нея, вътрешната форма на заклинанието се задейства наново, като този път премина през нея далеч по-бързо. Ничи се оказа не напълно подготвена. Изведнъж най-неочаквано и причерня пред очите и тя не виждаше нищо. С усилие си поедах, докато все още можеше. Вътрешното й око, свързано с гърбата, заподскача между двата свята, между светлината на живота и вечната тъмнина. Тъмната бездна отвъд затрептя на пресекулки, почти като светкавицата в бурята навън, само че в случая ослепителна бе тъмнината, а не светлината. Яхнала едновременно два свята, ничи имаше чувството, че душата й ще бъде разкъсана на парчета. Не обърна внимание на болката и се съсредоточи върху конкретната си дейност. Знаеше, че сама няма да се справи с този звяр. В крайна сметка сестрите на мрака го бяха сътворили с помощта на древни сили, каквито тя не би могла и да си представи. Сътвореното посредством магия същество не можеше да се сравнява с нищо, което ничи би могла да създаде. В случая се изискваше повече от обикновена магия. Стигнал до прозорците, звярът нямаше накъде повече да отстъпва. Кара го мушна за пореден път, но той не можа да се отдръпне по-назад. Морещицата с мъка удържаше тежестта на железния свещник. Ричард се втурна да й се притече на помощ, но тя му извика да стои настрана. След като той не се подчини, тя се завъртя и насочи свещника към него, при което той, разбрал, че Кара не се шегува, бе принуден да отскочи. Съсредоточила в усилието всичките си сили, ничи обърна длани нагоре, подготвяйки се да извърши невъзможното. Трябваше да намери пресечната точка между небитието и възпламеняването на силата. Трябваше и не силата, а енергията, която я предшества. Зелените нишки продължаваха да пълзят нагоре и да я обвиват все по-настойчиво в пашкула на заклинанието. Ничи понечи да си поеме дъх, но мускулите й не се отзоваха. Имаше нужда от този дъх, от един единствен дъх. Щом светът на живите изплува пред вътрешния и поглед, отворен от дърбата, тя направи последен напън и най-сетне успя да вдиша. Кара, сега. Без секунда колебание морещицата замахна с тежкия свещник. Звярът с лекота сграбчи масивната желязна поставка на свещника в гигантската си лапа с остри ногти, после я вдигна във въздуха. Навън блесна поредната светкавица, последвана от гръм. Ничи застина неподвижна, докато изчака стихията да утихне. Щом стаята потъна в тъмнина, ничи освободи не сила, а енергията, предшестваща силата. Вълната хвърли звяра в състояние на агония и недоумение, в смукващото изригване на силата. Липсата на последствия. Ничи усети как чудовището изпита странното чувство, че му е обещано нещо дълбоко и абсолютно. Но все още несътворено, все още липсващо. Звярът примигна смаян, без да е сигурен дали наистина е почувствал нещо. Беше изпълнен с желание да действа, но не знаеше какво точно е изпитал, нито срещу кого да насочи действията си. Тъй като ничи не го атакува директно с силата си, звярът явно реши, че опитът ѝ се е провалил, и пак вдигна свещника над главата си, един вид като трофей, спечелен в битка. Сега. Извика зетка манината ни се спусна напред, докато вниманието му е отклонено. Щяха да провалят всичко. Ничи нямаше как да им попречи да се намесят. Кара, която никога не си бе поплювала в изпълнението на задълженията, предприе крути мерки, изтика тримата като овчарско куче, което връща отклонили се овце обратно в стадото. Те започнаха да протестират и да й викат да се махне от пътя им. Ничи наблюдаваше случващото се от онази далечна просека между двата свята. Вече не можеше да помогне на Кара. Морещицата трябваше да се оправя сама. Някъде далеч в света на живите, Зет фучеше и се опитваше да преодолее препятствието, но Кара го избута странично и той не само изгуби равновесие, но и за миг забрави за намеренията си.
в онзи друг свят, мрачния свят отвъд живота, ничи съзнателно бе създала една пустота на очакването, причина без следствие, предвестие на материалния поток на мрачните и способности, които също толкова съзнателно не освободи. Сякаш времето се закова на място, в очакване на онова, което би трябвало да се случи, но така и не дойде. Напрежението във въздуха около ничи беше осезаемо. Зелените нишки около нея се стрелкаха все по-бързо във въздуха, устремени да изтъкат наново верификационната мрежа, да превземат живота й. Потокът, подобно на паяк в паяжина, я дебнеше в очакване. Тя бе наясно, че й остава само кратък миг, преди да й бъде напълно отнета възможността за по-нататъчно действие. Този път поне кончината й щеше да спечели нещо ценно. Ничи насити полето около звяра с още от отворения портал към дълбинния взрив на сила, който тя съзнателно сдържаше. Напрежението между съществуващото и онова, което още не бе родено и нямаше да се роди, бе непоносимо. В един миг тази ужасна, извънмерна празнота, вакуумът от сила, създаден от ничи и в двата свята, се изпълни с оглушителния взрив на мълнията, която се блъсна в прозореца, докато нейната сестра, родена в света отвъд живота, продравала, привлечена към неизпълнената необходимост около звяра, призована да осъществи онова, което ничи започна, но нямаше да довърши. Този път не съществуваше сигурен път за бягство към друг свят. И двата свята едновременно бяха освободили яростта си. В стаята се посипа натрошено стъкло. Мощният тътен разлюля стените на кулата. Сякаш самото слънце изригна през прозореца. Нишките около ничи я обгърнаха като вуал. Благодарение на вътрешното си око тя видя как създадената от нея връзка се изпълва до край, видя как светкавицата намира пролуката около звяра и запълва потресаващото празно очакване, което тя бе създала. Изригването на светкавицата не можеше да се сравни с нищо, с което се бе сблъсквала в живота си досега. Създаването на енергията, предшестваща силата, насити светкавицата с силата на двата свята, адитивна и субстрактивна, съзидателна и разрушителна, които се обединиха в един общ гибелен поток. Заклинанието в камениничи, която не успя дори да затвори очи пред ослепителната мълния от светлина и тъмнина, оплетени в едно, които се стовариха върху свещника и пробягаха през цялото тяло на звяра. Впринчен подарката от свистяща бяла светлина, звярът се разпадна на парчета, които станаха на пепел и дим, смазани от горещината и силата, съсредоточени в създадената от ничи пролука. През счупения прозорец на хлудъщ и вятър. Побушуващите зеленикави облаци навън пробягваха все нови и нови светкавици. Щом светкавицата навън озари стаята, всички видяха, че звярът е изчезнал. Поне за сега го нямаше. През мрежата от зелени нишки ничи видя как Ричард се спуска към нея. Стаята й се видя толкова далеч. Светът на мрака я обгърна. Осма глава. Конят на Калан взе да цвили и да рие с копита в земята, затова тя плъзна ръка към мундштука, за да успокои нервното животно. Миризмата, която се усещаше, не се хареса нито на коня, нито на Калан. Тя се пресегна и лекичко го погали по брадичката, докато чакаше за Долиция и Сесилия. Светлината шумолеше в листата на тополите над главите им и те проблясваха закачливо. Короните на огромните дървета пръскаха килим от искрици и сенки върху затревения хълм, а високо горе по безупречно синьото небе пробягваха пухкави облачета. Щом вятърът се обърна и взе да духа в гърба им, облекчи не само усещането за непосилна жега. Калан си позволи да си поеме по-дълбоко дъх. Бръкна под металния нашийник около врата си, за да избърше под тай мръсотията. Толкова и се искаше да се изкъпе или поне да се топне в някое езерце или поточе. Лятната жега и прашните пътища бяха превърнали косата й в заплетено гнездо, което я сърбеше непрестанно. Но знаеше, че на сестрите изобщо не им пука колко зле се чувства тя. Хич нямаше да й се зарадват, ако ги помоли да се изкъпе, впрочем самите те често го правеха. Тези жени не се интересуваха ни най-малко от нейните желания, камо ли от това дали й е комфортно. Тя беше тяхна робиня, нищо повече, нямаше никакво значение дали нашийникът около врата я прежулва или е твърде стегнат. Докато чакаше, мисълта й отлетя към статуетката, която бе принудена да остави в двореца на господаря Ричард Рал. Макар да не си спомняше нищо от миналото си, тази статуетка на жена с развята коса и роба се бе запечатала в съзнанието и до най-малката подробност.
В духа й имаше нещо достолепно и благородно, в стойката и с извития гордо гръбнак, в сключените фюмрук длани и в отметнатата непримиримо назад глава, сякаш готова да се пребори с невидими сили. Калан знаеше прекрасно какво е да се изправиш срещу невидими сили. От притихналия хребет тя наблюдаваше как сестра Армина си проправяше път през открития терен. Наоколо не се виждаше никой друг. Високите треви изглеждаха едва ли не като вълни, които се поклащаха на вятъра. Сестра Армина най-сетне изкачи хълма, яхнала едрата си кобила. Направи едно кръгче и застана до другите. Няма ги, обяви тя. Каква преднина имат? Попита сестра Улиция. Рядко съм стигала отвъд онези хълмове, посочи с глава сестра Армина. Не искам да рискувам да ме забележи някой от глутницата на Джаганг. Доколкото мога да преценя, струва ми се, че опашката на войската се е изнесла преди не повече от ден-два. Щом вятърът в гърбовете им поутихна, миризмата пак завладя хълма. Калан сбърчи нос. Улиция забеляза гримасата й, но не каза нищо. Вонята като че ли не притесняваше сестрите ни най-малко. Сестра Улиция се извърна рязко и пъхна крак в стремето. Да отидем да хвърлим един поглед от татък тия хълмове, рече тя, като се метна на седлото. Каланях на коня си и последва трите жени, които се заспускаха по склона. Необичайната им нервност и тревожност и се видя странна. Обикновено бяха откровено дръзки в действията си, а ето че сега се държаха предпазливо. Вляво се издигаше на зъбеният синка в силует на внушителни планини. Скалистите баири и зъбери бяха толкова сурови, че дърветата бяха успели да си извоюват доста ограничени позиции. По някои от най-високите планински върхове дори имаше сняг, нищо, че беше лято. Откакто напуснаха народния дворец, Калан и сестрите следваха планинските пътеки, докато откриха проход, през който да се прехвърлят от другата страна. При пътешествието си сестрите избягваха всячески контактите си с хора. Калан отпусна още малко юздите на коня си. По пътя си минаваха през множество дерета и оврази, което затрудняваше придвижването. Калан се бе надявала в полите на планината да намерят по-удобни пътища, но сестрите нямаха желание да се движат по обичайните маршрути и ги избягваха, когато това бе възможно. Докато се придвижваха из високата трева между редките дървета, използваха прикритието на планинските дипли между хълмовете. Преди Калан да успее да види какво ги очаква напред, характерната задушаваща миризма на смъртта стана толкова ужасна, че почти я остави без дъх. Още щом стъпи на билото на хълма, пред погледа и се ширна градът. Всички се спряха, втренчили погледи в пустите пътища, опожарените сгради и труповете на животни, най-вероятно коне. Да побързаме, поткани ги сестра Улиция. Ще тръгнем по пътя, който излиза от другата страна на града, и ще се приближим достатъчно, за да сме напълно сигурни на къде са поели и къде се намират в момента. Пришпориха конете си в галоп и заслизаха мълчаливо към покрайнините на града. Поселището явно бе организирано около завоя на река, там, където се пресичаха няколко търговски пътища. По-големият от двата дървени моста бе изгорен. Докато минаваха по по-тесния мост в колона по един, Калан погледна към водата. В тръстиките се бяха заплели подпухнали трупове на хора, понесени от водата по корем. Още преди да ги види с очите си, тя бе усетила противната миризма на смъртта да се носи във въздуха, така че желанието й да се изкъпе в реката се изпари безвъзвратно. Единствената й мисъл сега бе да се махне по-скоро от това място. Докато яздеха между сградите, Калан закри носа и устата си с кърпа. Не че й помогна кой знае колко. От гнусната миризма на разлагаща се плът и се доповръща. Стори се странно, че вони така силно. Скоро разбра защо. Навлязоха в странични улички, където имаше натрупани на купища стотици тела. Сред тях се виждаха и кучета, и мулета с штръкнали в кученени крака. Телата бяха буквално наблъскани в тесните странични улички. Явно хората са били подгонени на сила към места, откъдето е било трудно да избягат, след което са били изклани. Повечето от труповете, все едно на хора или на животни, бяха разпорени и от тях зееха грозни рани. Тук там от телата стърчаха копия, други бяха убити с стрели. Но повечето явно бяха заклани. Калан забеляза и друго, всички хора бяха на години. Един от кварталите на града бе почти изцяло опожарен. Тук там от по-плътните купчини отломки все още се извиваха тънки струйки дим. Обгорелите дървени гради приличаха на увъглени скелети на чудовища.
Вероятно бяха минали ден-два, откакто пожарищата бяха угаснали от само себе си. Докато се придвижваха между двоетажните къщи, които се издигаха от двете страни на пътя, жените отглеждаха мълчаливо гротескните картини на унищожението. Която сграда се бе спасила от пожара, бе опустошена от грабители. Вратите заеха отворени или бяха направо изкъртени и захвърлени насред улицата. Калан не видя нито един здрав прозорец. Над две-три балкончета, надвиснали над улицата, се вееха пердета. На едното бе проснат човешки труп. Освен парчетата дъски от вратите и счупените стъкла из улиците се валяха и всякакви битови вещи, парчета от дрехи, натрошени мебели, счупени оръжия, части от каруци. Калан мярна кукла с коса от слама, стъпкана от конско копито. Всички тези предмети като че бяха преминали през много ръце, за да бъдат накрая захвърлени като непотребни. Когато дръзваше да надникне в тъмните сгради, по край които минаваха, Калан виждаше ужасиите, разигравали се там. Не бяха само труповете на убитите местни хора. Имаше хора, които явно бяха изтребени просто ей така, в прилив на непреодолима жестокост. За разлика от купчините трупове из страничните улички, тези хора не бяха възрастни. Вероятно ставаше въпрос за мъже, опълчили се да защитят домовете и занаятчийниците си. През един счупен прозорец тя видя мъж с ковашка престилка, закован за китките си на стената. От гърдите му стърчаха десетина стрели, при което той приличаше на гротесков игленик. Имаше стрели дори в очите и устата му. Този човек не само бе използван за тренировъчна мишена, ами явно е бил превърнат и в обект на присмех. В други тъмни сгради Калан видя жени, които очевидно бяха изнасилени. Една от тях, просната на пода, беше покрита само с ръкав от риза. Гърдите й бяха обезобразени. В друга къща имаше момиче, все още дете, проснато на масата, с пола, вдигната около кръста. Гърлото й бе разпорено чак до гърдите. Краката й бяха разчекнати, а посредата стърчеше дръжка от метла, като че в последен израз на презрение. Станала свидетел на безчет ужасяващи гледки, Калан изгуби ума и дума. Навсякъде личаха следите на зловеща и мрачна жестокост. Тя не можеше да си представи що за хора са били способни да извършат подобни гнусни дела. Ако се съдеше по облеклото на повечето мъртъвци, явно ставаше въпрос за обикновени трудови хорица, не за войници. Били са изклани заради престъпните си опити да защитят домовете и препитанието си. Въгъла до една тухлена стена, опасваща неголяма сграда, Калан забеляза купчи на детски телца, почти пеленачета. Сякаш тук се бяха скупчили събрани от вятър есенни листа, само дето тези листа някога са били хора от плът и кръв, на които е предстояло да изживеят цял един живот. Засъхналата кръв по тухлената стена показваше къде са били разбивани главиците им. Беше очевидно, че убийците им са искали да ги ликвидират до крак. По-нататък, докато се придвижваха из града, Калан забеляза още няколко подобни купчини, където бяха нахвърляни детски трупчета, послужили за забавление на тези чудовища. Сред мъртвите имаше малко жени, но Калан не видя нито една от тях да е облечена. Всъщност всичките бяха или възстарички, или още момичета. Към тях се бяха отнесли по възможно най-зверски начин, а с походилата ги смърт бе дошла мъчително бавно. Калан преглътна буцата в гърлото си и избърса очи. Отвътре и напираше да извика. Трите сестри не изглеждаха особено развълнувани от гледката на касапницата. Те отглеждаха страничните улички и далечните хълмове, явно притеснени за знаци на предстояща опасност. Когато се озоваха на югоизточния път, който извеждаше извън града, Калан имаше чувството, че никога в живота си не е била по-щастлива. Оказа се, че пътят не предлага тъй желаното облекчение. В канавките се валяха трупове на невъоръжени млади мъже и юноши, най-вероятно убити при опит за бягство. Някои от тях вероятно са били наказани заради отказа си да се предадат в робство, други са били изтребени просто заради самото убийство. Калан се чувстваше замаяна, беше и горещо. Помисли си, че може да се е разболяла. От поклащането на седлото и ставаше още по-зле. Миризмата на смърт и обгорена плът ги последва под ослепителното слънце, докато се приближаваха към хълмовете в далечината. Миризмата бе толкова упорита, че и се струваше, че се е просмукала в дрехите и дори че се излъчва в потай. Беше почти сигурна, че до края на живота си няма да може да се отърве от кошмари. Калан не знаеше името на този град, пък и нямаше значение, понеже той вече не съществуваше. Населението беше изтребено до крак.
Всичко по-ценно бе или унищожено, или плячкосано. По броя на труповете, макар и да бе съкрушително голям, тя можеше да прецени, че много от гражданите, предимно жените на прилична възраст, са били взети в робство. Видяла съдбата на жените, избити вътре в града, Калан съвсем ясно можеше да си представи какво ли се е случило с избраните зарубини. Полето и хълмовете от двете страни на града, до там, докъдето стигаше погледът на Калан, бяха отъпкани от стотици хиляди мъже. Тревите не само бяха изпомачкани от безчетно туши, копита, колела от каруци, но бяха буквално превърнати в прах под тежестта на невъобразима по числеността си армия. По тази гледка можеше да се съди за броя на хората, преминали през града. В известен смисъл бе дори по-страховита от грозните сцени на смърт. Човешка сила от подобен мащаб граничеше с природна стихия, сякаш безпощадна виелица бе покосила лицето на земята, унищожавайки безмилостно всичко по пътя си. По-късно през деня, докато наближаваха билото на един хълм, сестрите се постараха да застанат така, че слънцето да блести в гърба им, за да може, ако има някой пред тях, да бъде заслепен. Сестра Улиция забави ход и се надигна на стремената, за да огледа щателно околността, после направи знак на спътничките си да слязат от седлата. Всички вързаха конете си за скелета на стар бор, разцепен на две от мълния. Сестра Улиция заповяда на Калан да ги следва плътно. На хребета на хълма, приведени мълчаливо сред високите треви, те най-сетне видяха за пръв път силата, преминала през опустошения град. Докъдето поглед стига, чак до мъглявия хоризонт, се разстилаше мътно, кафяво море, което всъщност представляваше армия с нечувана численост. В тихия следобед вятърът донесе до слуха на Калан далечните, смразяващи кръвта звуци на викове, женски писъци, дрезгав мъжки смях, надигащи се от многочислената тълпа. Дори само масата на такова множество би могла да срине защитата на всеки град. Войска като тази не би обърнала внимание на никого по пътя си. Нищо не би могло да спре толкова много мъже, събрани на едно място. Но макар че на пръв поглед армията приличаше на сган без порядки и правила, Калан знаеше, че съвсем не е така. Това бяха огромен брой личности, събрани на едно място. Тези мъже не бяха родени чудовища. Всеки от тях някога е бил бебе, прегръщено от любяща майка. Всички са били деца със своите страхове, надежди и мечти. И ако е възможно сегистогиз да се появи по някой индивид, който поради душевно страдание да се превърне в безскрупулен убиец, то за толкова много самостоятелни личности това бе просто абсурдно. Тези тук се бяха превърнали в убийци, понеже бяха верни на своята кауза, бяха избрали да станат убийци, събрани под знамето на извратени лозунги, оправдаващи дивашкото им поведение. Всички те бяха отделни личности, които, имайки възможност за избор, бяха решили да захвърлят доброволно наследственото си благородство и да станат слуги на смъртта. Калан беше потресена от касапницата, която видя долу в града, ужасяващите картини я накараха да потръпне. Известно време тя трудно си поемаше дъх не само защото вонята на смъртта бе непоносима, а и защото не можеше да се примири с подобна безмозъчна арогантност, с подобна мащабна и съзнателна греховност и развала. Тя изпита чувство на владяващ ужас за тези безпомощни души, които тепърва щяха да се сблъскат с ордите и да изживеят съкрушителна загуба на всяка надежда, че животът някога ще си струва да се живее, че някога ще бъде смислен и безопасен, камо ли щастлив. Но сега, при вида на източника на всичката тази жестокост, на могъщата сила, способна да извърши доброволно такива извращения, всички тези отчаяни чувства изведнъж се изпариха. На тяхно място изригна неукротим гняв, такава вътрешна ярост, каквато тя бе убедена, че човек рядко изпитва в живота си. Калан си спомни посечените старци, невръстните деца с размазани по зидовете главици, поруганите млади жени и не можеше да мисли за друго освен за изгарящото желание за мъст. Яростта изпълни цялото и същество, надигна се тъй мощна и разпалена, че и се струваше, че промени завинаги нещо вътре в нея. В този миг изпита дълбока привързаност към мъничката статуетка, която по принуда трябваше да остави в прелестната градина на Ричард Рал, сякаш се свърза с духа на статуетката както никога преди. Джаганг, отрони горчиво сестра Сесилия. Сестра Армина кимна. И ако искаме да стигнем до Каска, ще трябва да го заобиколим.
Тази войска, с всичките коне, каруци и провизии, няма да успее да премине през тесните планински проходи, вдигна ръка сестра Улиция към планинската верига вляво от тях. Но за нас няма да е проблем. Джаганг се придвижва толкова бавно, че ще прехвърлим планината и ще се доберем до Каска много преди да са успели да заобиколят планините от юг и да се върнат обратно в Дъхара. Сестра Сесилия впери поглед в далечината. Дъхаранската армия няма никакъв шанс срещу тези. Това не ни касае, отвърна сестра Улиция. Но какво ще стане с връзката ни с Ричард Рал? Попита сестра Армина. Не ние нападаме Ричард Рал, обясни сестра Улиция. Джаган го преследва и иска да го унищожи, не ние. Ние ще се здобием с силата на Орден, след което ще дарим Ричард Рал с онова, което само ние ще можем да му дадем. Това е достатъчно, за да съхраним връзката си и да се предпазим от пътешественика по сънищата. Джаганг и войската му не са наш проблем и не сме отговорни за техните действия. Калан си спомни, че попадна в народния дворец и се питаше как ли изглежда този човек. Макар да не го познаваше, се страхуваше за него и за онова, с което щеше да се сблъска народът му. Ако стигнат до Каска преди нас, ще бъде и наш проблем, намеси се сестра Сесилия. Като изключим, че трябва да настигнем Тови, Каска е единственото друго място, където бихме могли да отидем за сега. Чака ги доста път до Каска, махна с ръка сестра Улиция. Лесно ще ги изпреварим, като минем напряко през планината, вместо да слизаме, да заобикаляме и после пак да се качваме, както ще им се наложи на тях. Значи не ти се струва възможно да забързат ход? Попита сестра Армина. Защото Джаганг сигурно очаква с нетърпение да довърши господар Рал и дъхаранските войски. Джаганг е наясно, че дъхаранската армия няма къде другаде да отиде, изпухтя сестра Улиция. Ричард Рал няма друг избор, освен да се изправи и да се бие. Всичко е предрешено. Въпрос на време е. Пътешественикът по сънищата нито бърза, нито би могъл да бърза, не и с тази огромна и неуправляема армия. И дори да могат да се позабързат малко, пак им предстои да изминат доста голямо разстояние, така че е изключено да стигнат до Каска преди нас. Освен това армията на Джаганг е същата, с която той превзе Стария свят преди десетилетия и с която се би през цялата война. Те никога не забързват ход. Те са като годишните времена, могъщи, но бавни. Тя изгледа много значително двете сестри. Има и още нещо, току-що са похитили всички жени от града. Хората на Джаганг няма да имат търпение да се порадват на плячката си. Сестра Армина пребледня като платно. Не знаем дали наистина е така. Джаганг и хората му никога не се уморяват да се възползват от пленничките си, не се съгласи сестра Сесилия. Армина внезапно пламна. С огромно удоволствие ще хвърля примка около врата на Джаганг и ще му покажа на какво съм способна. Всяка от нас с удоволствие би дала урок на тези мъже, заключи сестра Улиция, без да сваля очи от хоризонта, но ни чакат по-смислени дели. Усмихна се злорадо. Но ще дойде ден. Известно време трите сестри мълчаха, оглеждайки многобройните орди, проснали се чак до хоризонта. Ще дойде ден, продължи сестра Сесилия тихо и злостно, когато ще отворим кутиите на орден и ще притежаваме силата, с която да накараме този човек да се гърчи. Сестра Улиция се извърна и се насочи към конете. За да имаме възможност да отворим някоя от трите кутии, ще трябва най-напред да намерим Тови и третата кутия. И да стигнем до Каска. Забравете за Джаганг и войската му. Днес ги виждаме за последно, до деня, в който ще освободим силата на Орден и ще можем да си отмъстим подобаващо на пътешественика по сънищата. Девета глава. Ничи отвори очи. Виждаше само смътни силуети. Зет ти е направо бесен. Макар думите да прозвучаха като че от далечно и затулено място, тя разпозна гласа на Ричард. Изненада се да го чуе. Изненада се, че изобщо чува. Би трябвало да е мъртва. Щом погледът ти започна да се прояснява, Ничи извърна глава надясно и го видя сгушен на един стол, който бе придърпан плътно до леглото й. Наведен напред, подпря лакти на коленете си, сключил пръстите на ръцете си, той я гледаше. Защо? Попита тя. Очевидно облегчен, че я вижда, той се облегна на обикновения дървен стол и се усмихна с онази типична негова усмивка, която тя така обичаше. Задето счупи прозореца в онази стая, където правехте верификационната мрежа.
На светлината на лампата, която мъждукаше под млечно-белия абажур, тя забеляза, че е покрита до подмишниците с златиста ковертюра с пищни бродери и лъскава зелена обшивка. Беше облечена в сатенена нощница, която не й беше позната. Ръкавите се спускаха чак до китките й. На цвят бе бледорозова, не можеше да се каже, че е любимият цвят. Запита се откъде ли е тази нощница и, по-важното, кой ли я е облякал. По време на престоя им в Народния дворец преди толкова време Ричард беше първият човек, когато тя срещаше, който не смяташе, че има запазени права върху тялото или друга част от живота й. Неговото приятелско и открито отношение й бе помогнало да започне да осъзнава неща, които постепенно бяха довели до осъзнаването на необходимостта да отхвърли като погрешна идеологията на императорския орден, насаждана и цял живот. Благодарение на Ричард Ничи постепенно започна да осъзнава, че нейният живот си е само нейн. След като го проумя, тя разбра, що е достоинство и чувство за себеуважение. Точно в този момент обаче си имаше други грижи и не можеше да мисли за розовата нощница, в която се видя. Главата й пулсираше болезнено и тежеше като камък върху меката възглавница. Всъщност, прозорецът бе счупен от светкавицата, а не от мен. Не знам защо, обади се Кара, седнала на друг стол, опрян до стената, но си мисля, че това обяснение няма да го впечатли особено. Сигурно, въздъхна Ничи. Тази стая се намира в укрепено крило на кулата. Моля. Сбърчи чело Ричард. Тя присви очи, за да фокусира по-ясно лицето му. Тази част на кулата е специална. Заздравена е както срещу преднамерено нападение, така и срещу случайни посегателства. Което означава. Скръсти ръце Кара, която беше облякла червената си униформа. Ничи се зачуди дали не са се появили нови проблеми, или просто морещицата е кисела от посещението на звяра. Това е зона с ограничения, обясни Ничи. Знаем прекалено малко за древната и доста сложна конструкция на лавинния огън. Това е твърде опасна магия и е рисковано да се правят експерименти с нея. Ето защо избрахме да задействаме верификационната мрежа именно в тази част на кулата. Това помещение се намира в най-древните недра на сградата и представлява своеобразен ултар, където някога са се справяли с различни аномалии. Различните видове конструирана и свободна магия понякога съдържат вродени периферни потоци, които биха могли да предизвикат нарушения в средата, така че при работа с тях е най-добре такива потенциално опасни компоненти да бъдат вкарани в зона с ограничения. Ами, благодаря за обяснението, тросна се Кара. Вече ми стана къде-къде по-ясно. Някаква си зона, разбрах. Именно, зона с ограничения, кимна Ничи, доколкото можа. Видяла, че през лицето на Кара премина сянка, тя додаде, да се извършва магия на подобно място е все едно да задържиш уса в бутилка. О! Кара въздъхна, най-сетне разбрала за какво става въпрос. Ясно защо зе толкова се разфуча. Може би ще успеем да възстановим всичко в предишното си състояние, предложи Ричард. Изненадващо, но стаята не изглежда чак толкова съсипана. Той мрънка най-вече за прозорците. Ничи вдигна вяло ръка. Не се и съмнявам. Стъклата на тези прозорци са уникални. В тях са вложени свойства, благодарение на които магията остава вътре в помещението, като наред с това се предотвратяват всякакви опити за посегателство от страна на магиосници и подобни. Те са нещо като щитове, само че регистрират по-скоро енергии, а не хора. Ричард се замисли за момент. Да, но не успя да осуети нападението на звяра. Ничи заби поглед в библиотеката, издигната до стената срещу леглото. Нищо не би могло да му попречи, рече тя. В този случай звярат не идва през прозорците или през стените, а през вуала, появява се от отвъдния свят и нахълтва право в стаята, не минава през никакви щитове, зони с ограничения или огнеупорни стъкла. И за малко да ти откъсне ръката, троснато рече Кара и столът и изтропа по пода. Закани се с пръст на Ричард. Ти използва дарбата си и по този начин го привлече. Ако не беше зед да те излекува, щеше да умреш от кръвозагуба. О, Кара, всеки следващ път, когато разказваш тази история, кървя все повече и повече. Нищо чудно скоро да се окаже, че съм бил разкъсан на две и зашит обратно с магическа нишка. Тя скръсти ръце и пак опря стола си в стената. Още малко и наистина щеше да те разпори на две. Не пострадах чак толкова тежко. Добре съм. Ричард се наведе напред и стисна Ничи за ръката.
Добре, че успя да го спреш. Тя го погледна в очите. За сега. За сега е достатъчно и това, усмихна се доволно той. Справи се чудесно, Ничи. Сивите му очи отразяваха чистотата на душата му. Светът винаги изглеждаше по-хубав, когато Ричард бе доволен, че някой се е справил с трудна задача. Той беше човек, който ценеше постиженията на хората и се радваше на техните победи. Ничи винаги се чувстваше щастлива, когато виждаше, че му е доставила удоволствие с нещо, което е направила. Погледът ти се отклони в страни от лицето му. Забеляза статуетката на масата зад него. Светлината на лампата озаряваше развети коси и роба, които Ричард бе изваял с толкова прецизност в фигурата, която отразяваше представата му за духа на Калан. Лъскавата статуетка, изделана от орехово дърво, се бе възправила като че в ням протест срещу невидимата сила, опитваща се да потисне духа й. В твоята стая съм, рече тя сякаш на себе си. Как разбра? На лицето му се изписа любопитство. Ничи отвърна очи от статуетката, за да погледне сводестия прозорец, врязан в масивната каменна стена вляво. Навън се развиделяваше и черното, обсипано с звезди небе започваше плавно да изсветлява в периферията. Просто налучках, излъга тя. Беше най-близо, обясни Ричард. Зет и Натан държаха да те сложат да легнеш, да ти бъде удобно, за да могат да преценят какво трябва да се направи, за да ти се помогне. Погъделичкането, което усещаше във вените си, Ничи разбра, че не са се ограничили само до теоретична преценка. Двете с Риката съблякохме и ти сложихме нощницата, която ни даде Зет, обясни Кара в отговор на незададения въпрос в погледа на Ничи. Благодаря. Колко време бях без съзнание? Какво стана? Ами, след като скочи в очертанията на заклинанието онзи ден, заобяснява Ричард, и предизвика светкавицата, за да спреш звяра, верификационната мрежа едва не те унищожи завинаги. След като те измъкнах оттам, Зет реши, че преди всичко ти е нужна почивка, затова направи нещо, което да те приспи. Ти не беше на себе си от болка. Според Зет той ти е помогнал да заспиш, за да не се мъчиш. Каза ни, че ще спиш цял ден и цяла нощ, след което ще се събудиш днес на зазоряване. Явно е познал. Кара стана, изправи се зад Ричард и погледна Ничи. Никой не вярваше, че господарят Рал ще успее да те измъкне за втори път. Според тях духът ти беше отлетял толкова надалеч в отвъдния свят, че нямаше да може да се върне обратно, но той те върна. Изкара те оттам. Ничи премести очи от самодоволната усмивка на Кара към сивите очи на Ричард. По нищо не личеше да му е било трудно. А на нея и беше трудно да си представи как е успял да постигне подобно нещо. Чудесно се справи, Ричард, рече тя, с което предизвика усмивка на устните му. На вратата се почука и двамата с Кара извърнаха глави. Зет отвори предпазливо и надзърна в стаята. Щом видя, че Ничи е будна, влезе. О, явно сме се върнали от отвъдното. Ничи се усмихна. Злочесто пътешествие. Не го препоръчвам никому. Съжалявам за прозорците, но... По-добре прозорците, отколкото да пострада Ричард. И аз така си помислих. Думите му я ободриха. Някой път ще трябва да ми обясниш точно какво и как направи. Нямах представа, че някакъв вид магия е способна да счупи тези прозорци. Не може. Аз просто... Поканих през тях да потекат няколко потока от природна енергия. Зет я изгледа с неразгадаем поглед. Относно прозорците, заключи накрая с примерен тон, можем да използваме способността ти с двете страни на дарбата, за да ги възстановим. Ще се радвам да помогна. Кара пристъпи напред. Щом Том и Фридрих се върнат от обиколката си из околността, съм сигурна, че ще помогнат в дърводелската работа. Особено Фридрих умее да борави с дърво. Зет кимна и се усмихна, после насочи вниманието си към внука си. Къде беше? Тази сутрин те търсих, но не можах да те открия. Цял ден те няма. Ничи разбра, че прозорците изобщо не са най-важната му грижа. Ричард стрелна с очи статуетката. С нощи доста почетох. Щом се развидели, излязох да се поразходя, за да помисля какво да предприема от тук насетне. Е, както ти казах, след като развали първата магия около Ничи, въздъхна Зет, трябва да поговорим за някои от нещата, които спомена. Стана ясно, че не бе просто проява на случайно любопитство, а целенасочено желание.
Щом Ричард видя, че Ничи се кани да се надигне на леглото, той стана, за да намести възглавниците зад гърба й. Болката започваше да се превръща в далечен спомен. Зет явно бе направил повече от това да я приспи. Главата й започна да се прояснява. Установи, че е гладна. Е, говори. Ричард се отпусна на стола си. Искам да ми кажеш точно как успя да разбереш какво трябва да направиш, за да елиминираш верификационната мрежа, особено толкова сложна мрежа, като свързаната с лавинния огън, продължи Зет. Вече ти обясних. Ричард изглеждаше доста отекчен и изтощен. Просто разбирам езика на символите. Зет сключи ръце зад гърба си и закрачи напред-назад. На лицето му се изписа загриженост. Да, що се отнася до това, ти спомена, че знаеш доста за изображенията, свързани с смъртта. Интересува ме какво по-точно имаше предвид. Ричард си пое дълбоко дъх, после издиша бавно и се облегна назад. Тъй като бе израсъл край Зет, явно знаеше добре, че когато дядо му иска да разбере нещо, е най-добре просто да отговаря на въпросите му. Ричард обърна китки на коленете си. Двата сребърни накитника с кожени подплънки, които носеше, бяха обсипани с странни символи. В центъра на всеки от тях, от вътрешната страна на китките му, имаше по едно изображение на милостта. Това само по себе си беше достатъчно притеснително, тъй като Ничи с очите си бе виждала как Ричард ги използва, за да призове плъзгата, с която да пътуват. Изобщо не би могла и да си представи какво означават другите символи. Всички тези изображения и символи представляват различни неща. Както вече споменах, това е един вид език. Език, който ти разбираш, така ли? Посочи с пръст Зет. Както успя да разгадаеш заклинанието. Да. Повечето от тях са начини за бой с меча, така ги разпознах първия път и започнах да ги разбирам. Пръстите на Ричард тайничко потърсиха успокоение в докосването на ефеса на меча, но той вече не беше на хълбука му. Усети се и продължи. Повечето от тези символи са същите като изобразените пред анклава на първия магиосник. Нали се сещаш, върху медните плаки, върху октаблемана над изпъстрените червени каменни колони, върху кръглите метални дискове по продължение на фриза, както и изделаните върху корниза. Той хвърли поглед през рамо на дядо си. Повечето от тези символи са свързани с боя с меч. Ничи го слушаше смаяна. Ричард никога не й бе разказвал за символите на китките си. Като първи магиосник Зет бе натоварен с задължението да съхранява меча на истината и с привилегията да посочи следващия търсач на истината, когато му дойде времето. Но по реакцията му Ничи отсъди, че дори той чува за пръв път казаното от Ричард. Вероятно бе обяснимо. В крайна сметка мечът бе изкован преди хиляди години от магиосници с несравнима сила. Този съм го виждал. Зет заби клечестия си пръст в един от символите върху накитниците на Ричард. Има го на вратата пред анклава на първия магиосник. Ричард обърна другата си китка и посочи фигура, като че посипана с пясък, изрисувана най-отгоре на сребърния накитник. Както и този. Зет придърпа по-близо до себе си ръцете на Ричард, за да огледа символите на светлината на лампата. Точно така. И двата ги има на вратата. Присви очи. Значи наистина вярваш, че те означават нещо и че си се научил да ги разчиташ? Ами да, естествено. Зет, сбърчил сериозно вежди, явно не беше убеден. И как мислиш, какво означават? Ричард посочи един от символите на накитника си и един на шпорите на ботуша си. Същия символ го имаше и на златния колан, пристягащ черната му туника. До сега Ничи не бе обръщала внимание, че там, сред привидно декоративната украса, бе скрит и този символ. Представляваше два триъгълника, опасани от криволичеща двойна линия. Това тук показва ритъма на боя, когато си обграден от многочислен противник. Той създава чувство за ритмичност на танца, за движения, които не са сковани в железен кълъп. Движения, които не са сковани в железен кълъп ли? Повдигна вежда Зет. Ами да, движението не е сковано, не е статично и лишено от пластичност, но в същото време си остава преднамерено, целенасочено. Този символ описва една неразделна част от танца. От танца ли? Ричард кимна. От танца с смъртта. Известно време Зет остана зяпнал, преди да успее да си върне гласа. Танц. С смъртта.
Отвътре му напираше поток от въпроси, които той понечи да зададе като че наведнъж, но в един момент се окопити, замълча и се спря на нещо по-простичко. И как се свързва това с символите пред анклава на първия магьосник? Ричард прокара пръст по символите на лявата си китка. Тези символи биха означавали нещо само за магьосник войн, всъщност именно така успях да ги разгадая и аз. Символите имат своя смисъл в редица професии. Шивачите рисуват ножици по прозорците си, майсторът, който кове оръжия, изобразява на вратата си ножове, над вратата на кръчма може да се види халба, ковачът се свързва с наковалня или подкова и така нататък. Има знаци, например, череп с кръстосани кости под него, които предупреждават за нещо смъртоносно. Така и магьосниците войни поставят символи пред анклава на първия магьосник. Още по-важното е, че отделните професии говорят на свой език, имат си специализиран речник, характерен само за тях. Същото е и с магьосниците войни. Езикът на неговата професия е свързан с смъртта. Тези символи тук и пред анклава на първия магьосник отчасти символизират неговия занаят – да носи смърт. Зет се прокашля, след което посочи още един символ от накитника на Ричард. Ей, този тук. Има го на вратата на моя анклав. Знаеш ли какво означава? Можеш ли да ми го обясниш? Ричард завъртя китката си и огледа звездообразния символ. Това е предупреждение да не си позволяваш погледът ти да се фиксира върху едно единствено нещо. Звездата ти казва да гледаш във всички посоки едновременно, да не пренебрегваш едно нещо за сметка на друго. Това е напомняне, че не бива да позволяваш на врага си да привлича вниманието ти в избраната от него посока. Направиш ли го, ще видиш само онова, което той желае. И така ще бъдеш заслепен, а той ще може да те нападне, без изобщо да го видиш, при което най-вероятно ще изгубиш живота си. Вместо това, също като звездата, погледът ти трябва да е открит във всички посоки, да не се установява на едно място, но да остава все така проницателен. Да танцуваш с смъртта означава да разбираш врага си и да се слееш с него, да проникнеш в начина му на мислене в рамките на онова, което той знае, така да се каже, да познаваш меча му не по-зле от своя собствен, точното му местоположение, бързината му, следващия му ход, още преди да го е извършил. Отвориш ли полезрението си по този начин, разгърнеш ли сетивата си, ще проникнеш в съзнанието на врага си и ще можеш да се довериш на инстинктите си. Зет се почеса по слепоочието. Значи се опитваш да ми кажеш, че тези символи, характерни за магьосниците войни, всъщност представляват инструкции за използването на меч. Думата меч би трябвало да обединява всякакви видове борба, поклати глава Ричард, не само битката с оръжие. Тя, наред с други аспекти на живота, е свързана с стратегия, с водачество. Да танцуваш с смъртта означава да си отдаден на стойността на живота, отдаден с душа и сърце, смисъл, така че да си напълно готов да направиш всичко необходимо за опазването на живота. Да танцуваш с смъртта означава, че си въплъщение на смъртта, дошло да пожене живите, за да спаси живота. Зет беше като гръмнат. Реакцията му като че изненада Ричард. Всичко това е тясно свързано с нещата, които си ме учил цял живот, Зет. Лампата хвърляше ръбати сенки по изсеченото лице на Зет. Предполагам, че в известен смисъл е така, Ричард. Но в същото време е далеч повече. Ричард кимна и прокара пръст през проблясващата сребриста повърхност на накитника си. Подбираше внимателно думите си. Зет, съзнавам, че би искал именно ти да ми кажеш всичко, свързано с собствения ти анклав, както искаше ти лично да ми кажеш всичко за милостта. В качеството ти на първи магьосник ти би трябвало да го направиш. Може би трябваше да те изчакам. Стисна и умрук и продължи твърдо, но тук беше заложен на карта животът на много хора и нямаше време за губене. Трябваше да науча всичко това без теб. Да му се не види, Ричард, нима бих могъл да те науча на всичко това, пророни отчаяно старият магьосник. Смисълът на тези символи бе изгубен преди хиляди години. Никой магьосник от... Така де, никой магьосник от моето обкръжение не успя да ги разшифрова. Трудно ми е да повярвам, че ти се справи. Веднъж като ми просветна, нататък беше направо очевидно, свира мене Ричард. Зет хвърли притеснен поглед към внука си. Ричард, аз съм израсъл тук. Прекарал съм на това място голяма част от живота си. Бях първи магьосник, когато тук все още управляваха магьосниците. Поклати глава.
През цялото това време символите са били на вратата на анклава на първия магьосник, а аз така и не съм разбрал какво означават. На теб може би ти се струва просто и очевидно, но не е така. Доколкото мога да преценя, ти просто си въобразяваш, че разбираш символите, просто влагаш в тях смисъл, който ти се ще да носят. Не си въобразявам. Тези символи са ми спасявали живота безброй пъти. Научих много за боя с меч, като започнах да разбирам езика на тези символи. Зет не възрази, само посочи амулета на врата на Ричард. В средата, заобиколен от сложна плетеница от златни и сребърни нишки, имаше рубин в формата на сълза с големината на нокътя на Ничи. Това го намери в моя анклав. Имаш ли представа какво означава? Рубинът е част от тези дрехи, част от облеклото на магьосника воин, но за разлика от другите елементи на това облекло, както сам каза, е бил оставен под закрилата на анклава на първия магьосник. А какво означава? Ричард благоговейно плъзна пръсти по амулета. Този рубин представлява капка кръв. Символите, гравирани върху талисмана, са символното изображение на постулатите на основния указ. Зет притисна челото си с пръсти, сякаш изправен пред поредната неразрешима гатенка. Основният указ ли? Погледът на Ричард сякаш потъна в амулета. Означава едно единствено нещо, което е всичко, сечи. Веднъж взел решение да се биеш, сечи. Всичко друго е второстепенно. Сечи. Това е твой дълг, твоя цел, в това се изразява твоят глад. Няма по-важно правило, никой устрем не е по-смислен от този, сечи. Думите на Ричард се лееха плавно и с такава ледена сериозност, че Ничи направо се вцепени. Той повдигна амулета от гърдите си, вперил поглед в богатата му украса. Гравираните линии изобразяват танца и носят специфичен смисъл. Докато говореше, прокарваше пръст по виещите се линии, сякаш следваше текст, изписан на древен език. Сечи, защото си осъзнал дълбокия смисъл на това движение, а не защото си объркан. Сечи врага възможно най-бързо и директно. Сечи категорично. Сечи с увереност, с решимост. Пресечи силата му. Проби гарда му. Посечи го. Сломи го изцяло. Не му давай да диша. Съкруши го. Посечи го безжалостно до дълбините на духа му. Ричард вдигна поглед към дядо си. Това е равновесната сила на живота, смъртта. Това е танцът с смъртта или, по-точно казано, механизмът на танца с смъртта, същината му, сведена до форма, формата му, описана в идеи. Това е законът, по който живее магьосникът воин. Не го ли спазва, е мъртъв. Кафявите очи на Зет бяха непроницаеми. Значи тези знаци и символи в крайна сметка разглеждат магьосника воин като най-обикновен фехтовач. Същият принцип се прилага и при други символи. Основният указ няма за цел само да постулира как магьосника двоин трябва да се бие с оръжие, а, което е по-важно, как да използва мисълта си. Това е фундаментално разбиране на природата на действителността, която обхваща всичките му действия. Ако един воин се придържа към основния указ, всяко оръжие ще се превърне в продължение на мисълта му, в проводник на намерението му. В известен смисъл това се доближава до нещата, които ти някога ми каза за търсача. Важно е не толкова оръжието, колкото човекът, който го използва. Последният, който е носил този амулет преди мен, бил първи магьосник. Казвал се Баракус. Той също бил роден магьосник воин, какъвто съм аз. Той също ходил в храма на ветровете, но щом се върнал, отишъл в анклава на първия магьосник, оставил там този амулет и се самоубил, като скочил от кулата. Погледът на Ричард потъна в далечни видения и спомени. По едно време аз го разбирах напълно и копнеех да последвам примера му. Ничи въздъхна с облегчение, когато видя, че отнесеният му поглед се прояснява и усмивката се връща на лицето му. Но вече се вразумих. Над стаята надвисна тишина, сякаш самата смърт тихичко бе пропълзяла вътре, застинала за миг и продължила нататък. Зет най-сетне се усмихна, стисна Ричард за рамото и го разтърси приятелски. Радвам се, че направих правилния избор, като те оповестих за търсач, момчето ми. Ничи съжаляваше, че мечът на търсача вече не е Ричард, но се бе наложило той да го пожертва, за да получи нужната му за освобождаването на Калан информация. И така, фактът, че си разгадал тези символи, те кара да мислиш, че разбираш и символите от заклинанието на лавинния огън, така ли? Рече най-накрая Зет, като върна разговора към конкретната тема. Все пак успях да спра процеса, нали?
Зет сключи ръце зад гърба си. В думите ти има известна доза истина. Но това не означава непременно, че умееш да разгадаваш формите вътре в заклинанията като символи, още по-малко, че формата на заклинанието е била повредена от хармониите. Не самите хармонии, обясни търпеливо Ричард, а замърсяването след тях, получило се в резултат от пребиваването на хармониите в този свят, е заразило заклинанието на лавинния огън. Зет, скри лице в сенките, извърна глава. Въпреки това, Ричард, дори да си установил някаква връзка между символите и магиосниците войни, откъде можеш да си сигурен, че си разбрал правилно това, вдигна ръка в посоката на стаята, където се бе разиграло всичко. Имам предвид случилото се с лавинния огън и хармониите. Просто го знам, тихо настоя Ричард. Видях за какъв вид зараза става въпрос. Беше причинена от хармониите. Звучеше уморен. Ничи се запита колко ли време не е спал. Повялия му тон и отпуснатите му движения можеше да съди, че не е подвивал крак дни наред. Но колкото и да беше уморен, в гласа му звучеше категоричност. Ничи знаеше, че това, което го движи, е тревогата за Калан. Ничи, която вече два пъти бе изтръгвана от мрежата на това заклинание, не можеше с лека ръка да отхвърли теорията му. Нещо повече, тя бе разбрала, че Ричард прониква в магията по начин, далеч по-различен от конвенционалния. В началото си бе мислила, че разбирането му за функционирането на магията посредством художествени идеи е в резултат на това, че е отрасъл далеч от всяка магия. Впоследствие обаче осъзна, че уникалната му интуиция, наред с изключителния му интелект са му дали възможност да вникне в същинската природа на магията, която е фундаментално различна от ортодоксалните теории. Ничи бе започнала да вярва, че Ричард може би схваща магията по начин, непознат за хората от древни времена насам. Зет се обърна към тях, лицето му бе озарено от топлата светлина на лампата, примесена с хладното сияние на зората. Ричард, да допуснем, че си прав за значението на символите на накитниците ти, които са изобразени върху вратата на анклава на първия магиосник. Това, че тълкуваш символите, не означава, че разбираш нишките, съставляващи верификационната мрежа. Става въпрос за тотално различен и уникален контекст. Не подлагам на съмнение способностите ти, момчето ми, повярвай ми. Просто боравенето с формите на заклинанията е изключително сложна материя. Не можеш да си правиш прибързани заключения. Да си виждал дракон през последните няколко години. Прекъсна го Ричард. Внезапната смяна на темата накара всички в стаята да замлъкнат смаяни. При това той не просто смени темата, ами заговори за нещо, което, меко казано, беше доста странно. Дракон ли? Осмели се да попита Зет след малко, но толкова колебливо, все едно стъпваше по наскоро замръзнало езеро. Точно така, дракон. Да имаш спомен да си видял дракон, откакто напуснахме дома си в западната земя и дойдохме в средната земя? Зет приглади назад няколко туфи бяла коса. Преди да отговори на въпроса му, стрелна с бърз поглед Карайничи. Ами, не, не бих казал, че имам спомен да съм виждал дракон, но какво общо има това с... Къде изчезнаха драконите? Защо не си виждал дракон? Зет започваше да губи търпение. Ричард, драконите се срещат рядко, разпери ръце той. Ричард се облегна назад в стола си и приметна крак връз крак. Това важи за червените дракони. Но Калан ми е разказвала за други видове, които се срещали относително често, като например, подребните, използвани за лов. На къде биеш? Попита Зет подозрително. Къде са драконите? Вдигна ръка Ричард. Защо не сме видели нито един? Питам те. Предавам се. Зет скръсти ръце на гърдите си. Е, казвай какво имаш предвид. Ами, първо, не си спомняш, ето това имам предвид. Лавинният огън е обхванал не само спомените ти за Калан. Какво да си спомням? Не те разбирам. Вместо да отговори на дядо си, Ричард хвърли поглед през рамо. Ти виждала ли си дракон? Попита той Кара. Не си спомням да съм виждала. Погледът ти не трепна. Да не би да искаш да кажеш, че би трябвало... Мрачният Рал имаше дракон. Тъй като преди време той беше господарят Рал, а ти живееше при него, би трябвало да си виждала дракона му. Зет и Кара се спогледаха смутено. Ричард заби суровия си поглед в Ничи. А ти? Винаги съм смятала, че драконите са митични същества, прокашля се Ничи. В стария свят няма дракони.
ако някога е имало, са изтребени от векове. От голямата война насам никъде не се споменава за тях. А след пристигането ти в новия свят? Ничи се поколеба, преди да отговори. Но като го видя как търпеливо я чака да продължи, разбра, че няма намерение да остави въпроса недовършен. Ничи знаеше, че при всички положения уравнението, над което си блъскаше главата Ричард, е важно и ключово. Под строгия му поглед тя не само се почувства задължена да отговори, но и изпита някакво мрачно предчувствие. Отметна кувертюрата и провеси крака от леглото. Не и се лежеше повече, особено като се заговори за онова време. Стисна таблата на леглото и погледът ти попадна в очите на Ричард. Когато те отвеждах към стария свят, преди да напуснем новия, попаднахме на един гигантски скелет. Не слязох от коня си, за да го разгледам, но си спомням как ти вървеше между ребрата, гръдният кош се извисяваше високо над главата ти. Никога не бях виждала подобно нещо. Ти каза, че според теб това е скелет на дракон. Аз си помислих, че вероятно е на някое древно животно. Но ти каза, че не е, защото още имало останки от плът по костите. Показа ми рояците мухи, които кръжаха над скелета, като доказателство, че става въпрос за разлагащ се труп, а не за древни останки. Ричард кимна, припомнил си случилото се. Зет се прокашля. Е, Ричард, а ти виждал ли си дракон? Имам предвид жив дракон. Скарлет. Моля. Така се казваше, Скарлет. Зет примигна невярващо. Виждал си дракон. И той е имал име? Ричард се изправи и пристъпи към прозореца. Отпусна длани на каменния первас и се наведе напред. Да, рече най-накрая. Беше женска и се казваше Скарлет. Помагала ми е преди. Беше благородно същество. Извърна глава от прозореца. Но не това е важното. Работата е там, че вие също я познавахте. Познавал съм този дракон. Повдигна вежда Зет. Не толкова добре, колкото я познавахме ние с Калан, но все пак си я виждал. Лавинният огън явно е унищожил споменати за нея. Лавинният огън имаше за цел да накара всички да забравят Калан, но забравата явно се разпростира и върху други неща, свързани с нея. Така че допускам, че някога си знаел значението на символите пред анклава на първия магиосник, дори по-добре от мен. Но сега споменът ти е заличен. Колко ли още неща са изгубени? Не ме бива много в различните начини за използване на магията, но когато се бихме с звяра онази нощ, ми се стори, че преди всички вие умеехте да боравите с доста по-широк кръг от магии и заклинания, отколкото простичките фокуси, с които се опитахте да прогоните опасността. Като изключим онова, което направи Ничи, разбира се. Именно от това се опасяваха най-много хората, които са създали лавинния огън. Затова не са искали да това заклинание да бъде задействано. И са се страхували да го изпробват. Опасявали са се, че бъде ли активирано, то би могло да унищожи връзки, далеч от първоначалната мишена на заклинанието, в случая, Калан. Вашият спомен за Калан е изтрит. Както и споменът ви за Скарлет. Изобщо не си спомняте, че някога сте виждали дракони. Ничи стана на крака. Ричард, никой не спори, че лавинният огън е изключително опасно заклинание. Всички го знаем. Наясно сме, че спомените ни са увредени от него. Имаш ли представа колко е смущаващо да си наясно, че си вършил различни неща, че си познавал хора, че си имал някакви знания, които сега не си спомняш? Осъзнаваш ли колко е притеснително да изпитваш постоянен страх от празнините в спомените си, от онова, което другите евентуално са забравили? От мисълта, че съзнанието ти ерозира? Всъщност, какво по-точно искаше да ни кажеш? Исках само да кажа, че има и други забравени неща. Според мен пораженията се разпространяват през спомените на всички хора, както ти се изрази, съзнанието на хората ерозира. Не мисля, че лавинният огън е изолирано събитие, което води само до забравянето на Калан. По-скоро заклинанието, веднъж активирано, се превръща в развиващ се, динамичен процес. Мисля, че загубата на паметта у хората става все по-мащабна. Зет, Кара и Ничи отвърнаха очи от нетретващия поглед на Ричард. Ничи се запита как очакват да му помогнат, след като никой от тях не може да разчита на паметта си. Как би могъл Ричард да им вярва? Боя се, че макар положението да е ужасно тежко, нещата се усложняват все повече и повече, заключи Ричард без предишната жар в тона. Драконите,
подобно на много същества в средната земя, се нуждаят от магия и я използват, за да живеят. Ами ако пораженията, причинени от хармониите, унищожат магията, която им е необходима, за да живеят? Ако причината никой да не е виждал дракони през последните 2-3 години е в това, че те просто не съществуват, а благодарение на лавинния огън вече са и забравени, това означава, че вероятно и други магически същества са изчезнали, престанали са да съществуват. Всички ние сме магически творения, потупа се в гърдите Ричард. Притежаваме дарбата. Колко ли време ще мине, докато покварата, разпространявана от хармониите, ще засегне и нас? Но може би. Гласът на Зет заглъхна. Старият магиосник не можа да намери с какво да обори твърдението на внука си. Самото заклинание, наречено лавинен огън, е заразено. Видяхте с очите си какво стори Тонаничи. Тя беше вътре в него и знае горчивата истина. Ричард взе да крачи напред-назад. Не може да се каже как разложението вътре в самото заклинание би могло да промени начина му на работа. Възможно е дори заразата да е причината загубата на паметта сред хората да се разпространява в мащаби, които иначе биха били избегнати. Още по-ужасното е, че заразата и лавинният огън си взаимодействат по символичен начин. Зет го погледна. Какво имаш предвид? Каква е целта на хармониите? И преди всичко, защо са били създадените? За да унищожават магията, това е едничката им цел, заключи Ричард в отговор на собствения си въпрос. Ричард спря на място, за да застане с лице към другите. Заразата, оставена от хармониите, унищожава магията. Създанията, които се нуждаят от магия, за да живеят, като например, драконите, най-вероятно ще бъдат първите заразени. Каскадният ефект ще продължи да действа. Но никой не го знае, тъй като в същото време лавинният огън въздейства върху паметта на хората. Според мен това се случва, тъй като лавинният огън е заразен и поради тази причина всички забравят самите неща, които са изгубени. По подобен начин пиявицата прави жертвата си безчувствена, за да не усеща нищо, докато изпива кръвта й. Така и лавинният огън кара всички да забравят онова, което е изгубено, вследствие въздействието на хармониите. Светът се променя драматично, а хората дори не го осъзнават, сякаш всички забравят, че светът, който е повлиян от това, до голяма степен функционира посредством съществуването на магията. Магията загива и заедно с това си отива и споменът за нея. Ричард пак се облегна на прозореца и се загледа навън. Идва нов ден, през който магията ще продължи да загива, а никой дори не го забелязва. Когато си отиде окончателно, се съмнявам, че изобщо някой ще си спомня, че тя е съществувала. Сякаш всичко, което е представлявал този свят, потъва в царството на легендите. Зет притисна пръсти о масата и заби поглед в далечината. Светлината на лампата подчертаваше дълбоките бръчки по изпитото му лице. Беше пребледнял. В този миг Ничи си помисли, че е ужасно остарял. Добри духове, рече Зет, без да вдига очи. Ами ако си прав. На вратата се почука лекичко и всички извърнаха глави. Кара отвори вратата. От прага надникнаха Натаньян. Задействахме стандартна верификационна мрежа, подхвана Натан още с влизането и огледа мрачните им физиономии. И? Погледна го очаквателно Зет. Няма никакви грешки, отвърна Ан. Непокътната е във всяко едно отношение. Как е възможно? Попита Кара. Нали всички видяхме, че спредната имаше проблем? Едва не уби Ничи. Всъщност, щеше да я убие, ако господарят Рал не я бе измъкнал. И ние това се чудим, подкрепи я Натан. Зет сведе поглед. Известно е, че вътрешната перспектива е способна да разкрива повече от стандартния верификационен процес, обясни той на Кара. Това не е добър знак. Никак даже. Заразата очевидно е проникнала надълбоко, за да прикрие присъствието си. Ето защо не се е проявила в стандартната верификационна мрежа. Или пък на заклинанието му няма нищо, предположи Ан, пъхнала ръце в противоположните ръкави на дрехата си. В крайна сметка никой от нас не беше задействал вътрешна перспектива. Подобно нещо не е правено от хиляди години. Възможно е да сме направили нещо не както трябва. Деда беше така, поклати глава Зет, но не ми се вярва. Натан го изгледа подозрително, но Ан заговори, преди той да си отвори устата.
Дори сестрите, задействали заклинанието, да са начертали верификационна мрежа, едва ли са активирали вътрешна перспектива, така че няма как да са разбрали, че има зараза. Ричард прокара пръсти по челото си. Дори да са знаели за съществуването на заразата, едва ли ги е било грижа. Едва ли биха се притеснили за щетите, които подобна зараза би могла да нанесе на света. Целта им в крайна сметка е да се здобият с кутиите и да освободят силата на Орден. Какво става тук? Какво се е случило? Попита Натан, оглеждайки тревожните им лица едно по едно. Боя се, че загубата на паметта е само началото на една далеч по-страшна загуба. Ничи се чувстваше доста странно да стои пред тях в розова нощница и да им говори за настъпването на края на света, в който живеят. Губим себе си, губим това, което сме. Губим не само нашия свят, но и самите себе си. Ричард явно бе престанал да следи разговора. Стоеше като изтрукан и гледаше през прозореца. Някой се качва по пътя към кулата. Може да са Том и Фридрих, предположи Натан. Зет поклати глава. Невъзможно е да се върнат от обиколка на околността за толкова кратко време. Е, може пък да са. Не са Том и Фридрих, прекъсна го Ричард и тръгна към вратата. Две жени са. Десета глава. Какво става? Извика Рика, видяла Ричард, ничи и кара да тичат насреща й. Натан и Ан бяха изостанали далеч назад. Зет беше някъде по средата. Тръгвай с нас. Заповядай Ричард, без да спира. Някой се качва по пътя към кулата, отвърна кара през рамо, щом Рика се присъедини към тях. Ричард заобиколи огромна каменна маса, поставена до стената под мащабна картина с езеро. През потънали в сенки борови горички минаваха заслонени пътеки. В далечната мръня се синееха величествени планини, озарени от златисти слънчеви лъчи. Тази гледка изпълни Ричард с копнеж по родната му Еленова гора и пътеките, които познаваше толкова добре. Картината обаче бе преди всичко напомняне за онова вълшебно лято, прекарано с Калан в планинската къща, която той построи специално за нея. Лятото, през което Калан се възстановяваше от ужасните рани и когато той разкри пред нея естествената красота на горския му свят. Тогава тя оздравя напълно. Това бе най-щастливият период от живота на Ричард. Но приключи внезапно с неочакваното пристигане на Ничи, която отведе Ричард. Той обаче знаеше, че ако не беше Ничи, щеше да е нещо друго. Бяха изживели вълшебен период, който бе обречен на край. Докато не предотвратяха надвисналата опасност от нашествието на императорския орден, никой нямаше да има възможност да изживее сънищата си. Напротив, всички щяха да бъдат захвърлени в ужасен кошмар. Завиха по край зелена мраморна колона с златен капител и основа и се спуснаха по спираловидна стълба с гранитни стъпала. Ричард и Ничи бяха най-отпред, следвани от двете морещици. За мащабите на кулата това стълбище бе доста скромно, но в сравнение с него всичко, което Ричард бе виждал в родната си западна земя, изглеждаше миниатюрно. Щом слязоха, той се спря за миг, за да прецени кой е най-бързият път. В кулата не всичко беше такова, каквото изглежда на пръв поглед. Пък и не бе никак трудно да се изгубиш. Кара се пъхна между него и Ничи не само за да осигури охраната му и от двете страни, но и за да му покаже, че възнамерява да върви най-отпред. Доколкото му беше известно, при морещиците не съществуваше йерархия, но Рика, както и другите и посестри ми, сякаш бяха постигнали негласно споразумение да превърнат Кара в свой лидер. Ричард разпозна уникалната украса на златисто-черните ивици по изящната махагонова ламперия на един от страничните коридори. Още от най-ранно детство Ричард се бе научил да се ориентира по детайлите на околната среда. Също както познаваше дърветата в гората по някоя тяхна особеност, като например, извит клон или белек, така се научи да се движи из кулата и други подобни места, като се ориентира по архитектурните детайли. Насам. Посочи той и Кара се шмугна пред него. Докато тичаха, тежките им стъпки отекваха надалеч в коридорите. Ничи беше боса. Ричард почти се изненада, че и без обувки тя успяваше да ги следва плътно и да не изостава въпреки грубата каменна настилка. Ничи не беше жена, за която Ричард би предположил, че е възможно да тича боса. И въпреки босите си нозе тя пак изглеждаше някак. Царствено. Съвсем допреди малко Ричард не би могъл и да помисли, че е възможно Ничи пак да хукне да бяга. Все още не можеше да повярва, че успя да я измъкне от очертанията на заклинанието, след като тя удари онази мълния в прозореца.
За известно време той беше почти сигурен, че са я изгубили. Ако не беше зет да помогне, след като Ричард изключи верификационната мрежа, вероятно щяха наистина да я изгубят. Свиха към друг коридор. Стъпките им потънаха в дълги пътеки, които най-сетне ги изведоха до две излъскани до блясък червени мраморни колони, зад които се отвори овално фоайе. Около връст помещението беше опасено от балкон, поддържан от пилони и сводове. По продължение на балкона имаше множество врати, всяка от които се отваряше към коридор. Коридорите тръгваха странично, като спици на колело, и отвеждаха към различни нива и крила на кулата. Ричард взе на един скок петте стъпала, които се спускаха към нивото на помещението под колоните, и профуча по край фонтана, изваян в формата на лист от детелина, разположен в средата на плочника. Водите на фонтана преливаха каскадно в оголемяващи се купи, за да утихнат най-накрая в бял мраморен басейн с бордюр, оформен като пейка. През стъкления покрив, извисяващ се на 30 метра височина, влизаше топлина и светлина. Щом стигнаха от срещната страна на залата, Ричард изпревари кара и отвори тежка двойна порта. Озова се на горната площадка на стълбище с дозина широки гранитни стъпала. Ничи спря от лявата му страна, до нея се закова Рика. Кара зае защитна позиция плътно вдясно до него. Всички се бяха задъхали от краткия, но скоростен крос през кулата. Сутрешното слънце обливаше щедро тучната трева на падока от среща. Отвъд ливадата се издигаше отвесно стената на кулата, благодарение на която вътрешният двор изглеждаше като уютен каньон. Хилядолетията бяха оставили по тъмния камък финсивка филм. Светлите струйки калциеви отлагания създаваха впечатлението, че камъкът бавно се топи. През сводестия тунел, който пробиваше през част от кулата и извеждаше до вътрешния двор, изтрополиха два коня. Ричард не можеше да види ездачите, скрити в сенките под широкия и нисък тунел, но неканените гости явно познаваха пътя и не се бояха да проникнат по-навътре в кулата, на място, използвано не от гости, а от магьосници или хора от персонала. Но такива отдавна вече нямаше. Ричард прекрасно си спомняше колко притеснен се почувства първия път, когато дръзна да проникне толкова навътре в кулата. Косъмчетата на тила му настръхнаха при мисълта кой ли би се осмелил да влезе без покана на подобно място. Щом двамата ездачи излязоха на светло, Ричард разпозна силуета на Шота. Вещицата го погледна право в очите и му се усмихна с онази своя кротка, многозначителна и особена усмивка, която стоеше тъй неподправено на устните й. Както повечето неща, свързани с Шота, Ричард не се доверяваше на усмивката и не смяташе, че е искрена, така че не можеше да е сигурен, че тя веща е нещо добро. Жената, която яздеше на няколко крачки зад Шота, не му беше позната, но на пръв поглед му се стори 10-15 години по-възрастна от вещицата. Имаше приятно лице и къса руса коса. Очите й бяха с наситения цвят на небето в прекрасен есенен ден. За разлика от Шота, на устните на другата жена нямаше небрежна усмивка. Докато приближаваха, тя въртеше глава и сините й очи оглеждаха внимателно всичко наоколо, сякаш се страхуваше от внезапна атака на демони, изплували от потъналите в мрак околни стени. Шота, напротив, беше спокойна и самоуверена. Кара се надвеси пред Ричард към Ничи. Вещицата Шота, прошепна тя поверително. Знам, отвърна Ничи, без да сваля очи от красавицата, която яздеше към тях. Шота спря коня си пред стълбището. Изопна гръб и небрежно отпусна длани върху седлото. Трябва да те видя, рече тя на Ричард, сякаш той бе сам пред нея. Усмивката, искрена или не, се бе изпарила. Чака ни дълъг разговор. Къде е подлото ти приятелче Самюел? Шота, седнала по-женски на седлото, се плъзна надолу така, както Ричард си представяше, че би се изсулил дух, ако духовете можеха да яздят коне. Това е едно от нещата, за които трябва да поговорим. В присвитите бадемови очи на Шота проблесна възмущение. Другата жена също слезе от седлото и пое юздите на коня на Шота, щом вещицата ги повдигна леко в страни с царствен жест, без да я е грижа кой ще ги поеме, но напълно сигурна, че това ще се случи. Докато се приближаваше до гранитните стъпала, погледът и не се откъсна от Ричард. Гъстата и червеникава коса се спускаше на вълни отпред на раменете и отразяваше сутрешните лъчи. Ефирната и рокля с щедро деколте и ръждив цвят допълваше перфектно багрите на косата и подчертаваше лекотата на движенията и извивките на тялото й.
Шота най-сетне откъсна очи от Ричард и изгледа ничи предизвикателно. Почти всеки друг би потръпнал пред този поглед. Но не и ничи. Ричард установи, че се намира в компанията на две от най-опасните жени на света. Не би се очудил, ако около тях започнат да присвят кват мълни, въпреки че небето бе безоблачно синьо. Приятелят ти Чейс пострада сериозно, продължи Шота, щом погледът ти се върна върху Ричард. Той нямаше представа какво му предстои да чуе от устата на Шота, но тези думи наистина го изненадаха. Чейс ли? В този момент дотича Изет и си проправи път между Ричард и Кара. Шота. Изповтя той. Лицето му бе пламнало, но не от тичането из коридорите. Как се осмеляваш да дойдеш в кулата? Първо изигра Ричард и му отмъкна меча, а сега. Ричард вдигна рука върху гърдите на дядо си, за да не му позволи да слезе по стъпалата. Успокой се, Зет. Шота току-що ми каза, че Чейс е пострадал сериозно. Как я мисли тя? Зет най-после осъзна чутото и въпросът му увисна недовършен. Чейс е ранен. Добри духове, какво е станало? Облещи се той насрещай. Зет изведнъж забеляза другата жена, застанала малко по-назад с юздите на двата коня в ръце. Той примигна на ярката светлина. Джебра. Джебра Бивинвир. Доста време мина, усмихна му се топло жената. Не бях сигурна дали още ме помниш, магиосник Озорандер. Този път Ричард не направи опит да спре Зет, който се втурна надолу по стъпалата и прегърна топло жената. Магиосник Озорандер. Преди бях Зет, не помниш ли? Тя се дръпна назад, за да го погледне в лицето. Тъжните й очи просветнаха и зад скръпта проби усмивка, която обаче бързо се скри обратно. Зет, вече не получавам видения. Наистина ли? Той я изгледа с загриженост и я стисна за раменете. От кога? В сините й очи се настани ужасна мъка. Вече близо 2 години. 2 години. Повтори Зет. Сега си спомних коя си, обади се Ричард и пристъпи надолу. Калан ми е разказвала за теб. Кой? Изгледа го смутено Джебра. Призракът, който гони, отвърна вместо него Шота, без да сваля поглед от очите му, сякаш за да го предизвика да обори казаното. Жената, която търси Ричард, не е призрак, намеси се ничи, привличайки вниманието на Шота. Отчасти благодарение на твоите безценни и доста двусмислени предположения успяхме да разкрием истината в думите на Ричард. Но ти явно още не си я разбрала. Леденият поглед на ничи напомни на Ричард, че някога прозвището й беше господарката на смъртта. Властните нотки в тона й съответстваха на този поглед. На пръсти се бояха жените като ничи, каквато беше преди, които всяваха такъв ужас у хората. Шота бе сред малкото изключение на онези, които не се стряскаха от нея. Поведението на ничи даваше ясно да се разбере, че тя все още е жена, която вдъхва страх. Шота огледа розовата нощница на ничи невъзмутимо и преднамерено бавно. Ричард очакваше да види на лицето и надменна усмивка. Вместо това в очите на вещицата заблестя гняв. Спала си в леглото му. Звучеше едва ли не изненадана от собствените си думи, сякаш информацията бе изплувала в съзнанието и най-внезапно. Ничи посрещна яростта на Шота с доволно повдигане на рамене. Да, така е. Но все още не си успяла да преспиш с него. Устните на Шота се закривиха в едва доловима усмивчица, която постепенно се разля. Опита ли се, скъпа? Или се страхуваш от жилото на отхвърлянето? Не знам, защо не ми разкажеш какво е да те отхвърли Ричард. Така ще мога да реша. Ричард леко дръпна ничи от ръба на стъпалато, преди двете жени да са направили някоя глупост, като например, да се опитат да си издерат очите. Или да се изпепелят една друга. Каза, че си дошла по работа, Шота, надявам се не по този въпрос. Намерих приятеля ти Чейс, въздъхна вещицата. Беше тежко ранен. Това вече ми го каза. Как е пострадал? Ранен е от меч, който ти е до болка познат, отвърна Шота, без да откъсва очи от неговите. Чейс е бил ранен с меча на истината. Примигна Ричард Слисън. Самюел е нападнал Чейс. Боя се, че да. Ти си виновна. Зети се закани с пръст. Глупости. Тя също вдигна пръст срещу него, по-скоро като предупреждение, отколкото за да го обвинява. Жестът и думите изсепнаха Зети той не продължи. На мене не ми трябва меч, за да раня някого. Да ти го докажа ли, магиос Нико? Престанете. Ричард взе стъпалата по две наведнъж и застана между Шота и дядо си.
После на свой ред я измери с пламнал поглед. Какво става? Боя се, че не съм съвсем наясно, въздъхна мрачно вещицата. Ти беше тази, която даде меча ми на Самюел. Ричард полагаше усилия да не се пали, да сдържа гнева си, но май не се получаваше особено добре. Предупредих те. Въпреки това ти настоя и му го даде. Искам да знам какво е направил. Къде е Чейз? Много ли е зле? И къде е Рейчел? Рейчел ли? Повдигна веждишота. Момиченцето, което е с него, осиновената му дъщеря. Двамата бяха тръгнали да се връщат в западната земя. Чейз искаше да доведе семейството си в кулата. Да не би да се опитваш да ми кажеш, че малката не е била с него? Когато го намерих, беше тежко ранен. За първи път Шота изглеждаше объркана. С него нямаше никакво момиче. Докато следеше как Рика поема поводите на двата коня и ги отвежда към падока, Ричард се запита какво ли става и защо Рейчел не е с Чейз. Тревожеше се каква ли би могла да е причината и какво ли може да се е случило с Рейчел. Като я познаваше каква е находчива и всеотдайна, Ричард се запита дали не е отишла да потърси помощ и не се скита някъде сам самичка. После му хрумна нещо. А как така изведнъж си попаднала на Чейз? Попита той. Шота облиза устните си. Явно и беше трудно да го изрече, но накрая все пак го стори. Дебнех Самюел. Изненаден, Ричард стрелна с очиничи. Лицето й остана безизразно, а от цялото й същество не се излъчваше никаква емоция. Видът й му напомни за състояние, в което бе виждал понякога Калан. Тя го наричаше изповедническа маска. Изповедниците рядко показваха чувствата си, когато извършваха ужасните неща, които влизаха в задълженията им. Как е Чейз? Попита Ричард по-спокойно. Щеше му се да узнае защо Шота е преследвала Самюел, но за сега имаше по-съществени въпроси, на които трябваше да получи отговор. Ще се оправи ли? Надявам се, отвърна Шота. Пронизан е с меч. С моя меч. Шота не възрази. Не съм лечител, но притежавам известни способности и поне успях да го върна от пътя към смъртта, по който беше поел. Намерих хора, които да се грижат за него и да му помогнат да се възстанови. За сега би трябвало да е на сигурно място. Но ще мине време, докато си стъпи на краката. И защо Самюел не го е убил? Попита Кара от най-горното стъпало. По същия начин прониза и Тови, обади се Ничи. Пак без да я убива. Самюел със сигурност е способен да убие, подчерта Ричард. Шота сключи длани пред себе си. Но явно не е събрал куража да убие с този меч. Правил го е преди, когато мечът е бил у него, така че му е позната болката, която това оръжие причинява, ако бъде използвано за убиване. Убедена съм, че разбираш какво имам предвид. Това оръжие не бива да попада в грешни ръце, продължи Ричард. Шота пропусна забележката на Ричард по край ушите си и продължи. Той е страхливец. Такъв като него предпочита да остави човека да умре сам, далеч от погледа му. Така жертвата страда още повече, обади се Зет. Това е още по-жестоко. Може би за това постъпва по този начин. Самюел е страхливец, поклати глава Шота. Целта му не е да прояви жестокост, по-скоро е просто егоцентричен. Страхливците не мислят за другите. Те са първосигнални. Правят каквото и когато си поискат. Самюел не е свикнал да мисли за последствията от действията си. Той просто се вкопчва във възможността и я използва, щом види нещо, което желае. Дръпва се от болката, която ще му причини убиването с меча, и така не успява да довърши убийството, към което е посегнал импулсивно. За него няма значение дали раненият от него човек ще страда дълго и продължително, понеже той няма да го види с очите си. Далече от очите, далече от сърцето. Точно така е постъпил и с Чейз. А ти му даде меча, отрони Ричард, без да крие гнева си. Знаеше много добре що за човек е, но въпреки това му даде възможност да извърши това. Шота го изгледа продължително, преди да отговори. Не беше точно така, Ричард. Дадох му меча, понеже мислех, че така ще се почувства доволен. Надявах се да се зарадва, че си го е върнал. Че по този начин ще отложа негодуванието му, че оръжието му е било отнето толкова грубо. Шота хвърли светкавичен убийствен поглед на Зет. Значи не си помислила за последствията от действията си, заключи Ричард. Просто задоволи едно свое желание на момента. Погледът на вещицата се плъзна към Ричард. След толкова време и след всичко,
което се случи, продължаваш да се държиш все така непочтително. Ричард не беше в настроение да се извинява. Боя се, че далеч не е само това, продължи Шота малко по-кротко. Че се е случило и още нещо. Самюел сигурно е намушкал Чейс и е отвлякал Рейчел, рече Зет, потърквайки брадичката си. Предположението му изненада Ричард, на когото не бе хрумнало нищо подобно. Той бе решил, че Рейчел е тръгнала да дири помощ. Възможно ли е Самюел да е сторил нещо подобно? Попита мрачно той Шота. Боя се, че нямам никаква представа. Шота погледна Ничи, която продължаваше да стои на гранитните стъпала. Коя е тази жена, която казваш, че бил намушкал? Тази Тови? Сестра на мрака. И не говоря празни приказки. Тови не познавала човека, който я намушкал, но определено разпознала меча на истината. Тя е от учителките на Ричард в двореца на пророците. Преди да умре, тя ми каза, че тя и три други сестри на мрака са активирали заклинанието Лавинен огън срещу Калан, за да накарат всички хора да я забравят. После принудили Калан да открадне кутиите на орден от Народния дворец. Шота сбърчи чело. Изглеждаше искрено озадачена. Кутиите на орден са в действие, додаде Ричард. Това и сама го разбрах, махна с ръка вещицата и потъна в размисъл. Само дето не знаех какво точно е станало. Ричард се запита какво ли още е известно, но реши да продължи с разказа си. Тови била на път да отнесе една от кутиите на орден от Народния дворец и да я скрие в Дахара, когато Самюел я нападнал и я пронизал с меча, после откраднал кутията. Шота пак го изгледа с изненада, но след малко в очите й заблестя гняв. Познавам Чейс, откакто се помня, продължи Ричард. Знам, че всеки допуска грешки, но досега никой не го бе изненадвал от засада. Предполагам, че и сестрите на мрака трудно се поддават на внезапни нападения. Хора с дарбата от тяхната класа и с техните способности обикновено усещат дали наблизо има човек. И заключението ти е. Подкани го Шота. Не знай но как, но Самюел е успял да изненада сестра на мрака и граничен надзирател. Ричард скръсти ръце на гърдите си. Има и друго. Всеки път, когато Самюел извърши нещо лошо, ти се правиш накрайно изненадана и отричаш да знаеш каквото и да било по въпроса. Какво е твоето участие във всичко това, Шота? Никакво. Нямах никаква представа какво е намислил. Доколкото те познавам, едва ли ще се оставиш да си толкова неинформирана. Ти нищо не знаеш. Лицето й пламна. Накрая му обърна гръб и се насочи към стълбището. Както ти казах, чака ни дълъг разговор. Ричард я хвана за ръката и я обърна към себе си. Имаш ли нещо общо с нападението на Самюел над Чейс или убийството на Тови и открадването на кутията? Като изключим това, че му даде меча и че без съмнение си му разказала всичко за силата на кутиите на Орден. Искаш ли да ме убиеш, Ричард? Попита тя, като потърси с поглед очите му. Да те убия ли? Шота, аз бях най-добрият приятел, който някога си имала. Тогава остави гнева си настрани и чуй какво дойдохме да ти кажем. Тя се освободи от ръката му и продължи нагоре по стълбите. Да влезем, че времето е ужасно. Ричард вдигна поглед към синьото небе. Напротив, прекрасно е. Щом стигна горната площадка, Шота стрелна с блеснал поглед Ничи, после се обърна към Ричард. В очите и той видя онзи смущаващ поглед, извън всяко време, който според него можеше да има само една вещица. Не и в моя свят, почти прошепна тя. В моя свят, вали?